Глава 21. Ная хвърля поглед към Хес в огледалото за обратно виждане, натиска гъста и потегля. Когато тя отвори колата на алеята, той се огледа и, като погледна вилата, каза, че ще е по-добре да се разходи. Това много я зарадва. Напуснала квартала, тя завива на първата улица, като излезе на главния път и на връщане към града направи два телефонни разговори. Първо на Ниландер, който веднага вдигна телефона, явно бе чакал нейното обаждане. На заден план Ная чува гласовете на жена му и децата му и усети, че е доволен от резултатите от посещението им при родителите на Кристин Хартунг. В края на разговора той отново подчертава, че информацията е строго поверителна и че не трябва да се позволява на медиите да раздуват сензацията, което е във вреда на Хартунг, но Толин почти не го слуша, тъй като самата тя отдавна е разбрала това. Тогава тя се обажда на този, чиято снимка е номер 3 на родословното дърво и когото дъщеря и нарича дядо, Аксел, който винаги я разбира и има добър дух, на когото Ная дължи всичко. Радва се да чуе спокойния му глас и той обяснява, че играят някаква сложна южнокорейска компютърна игра, от която не разбира нищо. Лея пита отстрани дали може да прекара нощта с дядо си, а Толин дава разрешение, въпреки че не е много радостна да прекара тази вечер сама. Аксел усеща това в гласа си и тя набързо го уверява, че е добре и приключва разговора. През прозореца на колата тя наблюдава как жителите на столицата с семейства се прибират вкъщи след пазаруване, усеща, че безпокойството нараства вътре в нея и се опитва да се отърве от него. Момиче продава кестенови човечета в павилион край пътя, а след това фигурата случайно се озовава в къщичка на детска площадка някъде в Хусум. Не, достатъчно за днес. Толин взема решение и се обръща към Грейт Ройъл Стрийт. Звезда, звезда, звезда. Възрастен мъж в кожено пълто с малко куче на ръце излиза на улицата и подозрително гледа младата жена, която се промъква към стълбището, без да звъни на домофона. Тя се изкачва по широкото стълбище, на етажите, на които са разположени истински имения. Изкачвайки се на третия етаж, жената чува музика, идваща от апартамента, чука на вратата само веднъж и, без да чака отговор, я отваря и с внимателни стъпки влиза в огромното антре. Себастиан стои с мобилния си телефон в ръка, току-що завършил разговора и сега се усмихва, радвайки се на неочакваната й поява. Той все още носи костюм, очевидно единствената форма на облекло, призната в семейството му. Здравей! Толин сваля пълтото си. Съблече се, имам само половин час. Тя разкопчава ципа на панталона му и започва да сваля колана си, но после изведнъж чува приближаващи се стъпки. Къде е тирбушонът, момчето ми? На вратата се появява възрастен мъж с остри черти, с бутилка вино в ръка. Музиката свършва и Толин чува какофонията на гласове от хола. Това е моят баща. Отче, това е Ная. Себастиан, все още усмихнат, ги запознава помежду си, а междувременно няколко деца, играйки, се втурват през коридора в кухнята. Радвам се да ви видя. Мила, ела тук. Толин няма време да се огледа, тъй като тя е заобиколена от майката на Себастиан и други членове на семейството му. Опитвайки се да откаже три пъти поканата, тя най-накрая осъзнава, че ще трябва да остане за вечеря. Глава 22. Улицата е оживена, а флуоресцентни лампи на паркинг за велосипеди осветяват баскетболното игрище само от едната страна. Мокрите деца с лица от Близкия изток спират за момент, оглеждат преминаващата фигура и след това отново се връщат към играта. В района на парка Один навън Шенен Ало Ребро няма много бели жители, така че когато някой се появи, хората забелязват. Обикновено са полицай, униформени или цивилни, но винаги идваха по двойки, никога сами като тази фигура, скитаща наоколо с пакет храна, запътила се към покрайнините на жилищния комплекс. Хес се изкачва по стълбите до четвъртия етаж и минава през външната галерия до последния апартамент. Пред всички врати има торби за буклук, велосипеди и всякакъв вид буклук, на едно място от отворения прозорец се чува арабско говорещи гласове и миризми на екзотични подправки, което накара Хес да си припомни тунизийския квартал в Париж. Пред последната врата с надпис 37 си има градинска маса, която е виждала много по-добри времена и разклатен пластмасов стол. Хес спира пред нея и изважда ключ. Апартаментът с две спални е тъмен и той включва светлината. Скромната му пътна чанта стои до стената, където я бе оставил, когато получи ключа от администратора на жилищния комплекс днес след обед.
Наскоро боливийски студент е наемал апартамента, но младежът заминал за родината си през април и от тогава според администратора жилището на Хес не е било наемано. Което вероятно не е толкова странно. В хола, комбиниран с кухня, има маса, два стола, малък кухненски комплект с газова печка за две горелки, подът е неравен, с дупки и четири голи стени с мръсни петна. И никакви неща, принадлежащи лично на него, освен може би стария аналогов телевизора, който все още работи, тъй като е свързан с общия кабелен канал между собствениците на жилища. Никога не е имало причина да обзаведе това място, защото Хес рядко е там, но през годините ипотеката се изплаща от наематели, така че той бе задържал апартамента. Хес съблича якето си, сваля кобура и цигарите си и окачва якето върху облегалката на стола, за да изсъхне. За трети път през последния половин час той набира номера на Франсуа, известен само на двамата, но той все още не отговаря и Хес не му остави съобщение. Седнал на масата, той отваря торба с виетнамска храна и включва телевизора. Хапвайки пилешка супа сьовка, превключва каналите, които са в изобилие. Накрая се натъква на новинарска програма, показваща епизоди от появата на Роза Хартунг в Кристиансбург, докато гласът на водещия разказва историята на изчезналата й дъщеря, която е станала жертва на Линус Бекер. Хес продължава да превключва каналите и намира популярна научна програма за южноафрикански паяци, характерни с това, че поглъщат своята майка веднага щом се родят. Паяците, разбира се, напълно не го интересуват, но не отвличат вниманието му от мисълта за това как бързо да се върне в Хага. Звезда, звезда, звезда. Последните няколко дни бяха много драматични за Хес. Миналия уикенд той бе отстранен от задълженията си, а това направи новият му шеф в Европол, германец на име Фрейман. Макар и не съвсем неочаквана, но все пак реакцията на шефа изглеждаше твърде емоционална. Поне, според Хес. Слуховете за това решение се разпространиха до всички етажи на системата и бързо бяха стигнали до Копенхаген и вече в неделя вечерта получи заповед да се върне у дома. На срещата в понеделник в управлението датските му шефове не повярваха в неговата версия на случилото се и припомниха, че действията му са особено злополучни, предвид вече затруднената връзка на датската полиция с Европол, която беше обтегната още от прословутия референдум, когато датчаните гласуваха срещу засилване на сътрудничеството с Европейския съюз в областта на правосъдието. С други думи, Хес не допринася с нищо за подобряването на връзките, които вече съществуват само благодарение на милостта на Европол. Един от шефовете дори подчерта, че всъщност е нанесъл рана, която все още не е излекувана напълно. Хес се опита да се защити, като каза, че е натупен. След това минаха през контролния списък на неговите грехове, дисциплинарни въпроси, включващи спорове с началниците му, отсъствия, като цяло измъкване от работа, обвинения в пиянство и купони в европейските столици, и след това всеобхватната теория за професионално изчерпване. Той възрази, че това е буря в чаша и беше сигурен, че проверката ще се окаже в негова полза. В главата си той вече беше в 3.55 на полета за Хага, билетът му вече беше резервиран, и ако самолетът не се забави, той щеше да се върне в апартамента си на втория етаж в Зеекантстраат, за да се отпусне на дивана и да гледа отложената шампионска лига между Аякс Амстердам и Борусия Дортмунд. Но тогава се взриви бомба. И докато не се изяснят всички обстоятелства по делото му, от следващата сутрин е назначен като следовател на предишното си място на работа, т.е. в отдела за разследване на престъпления срещу личността. Като цяло Хес не взе нищо със себе си за Копенхаген. Преди да замине, той хвърли само необходимото в път на чанта и след неуспешната среща в управлението се отправи да облизва раните си в един от малките и по-евтини хотели, собственост на Пиетисти 9, в района на главната гара. Първо той се обади на партньора си Франсуа, обясни му ситуацията и в същото време разбра каква е ситуацията в Хага. Франсуа е плешив французин на 41 години, родом от Марсилия, полицай от трето поколение, детектив до мозъка на костите, но необикновено мил и приятен човек, единственият сред колегите, на когото Хес беше склонен да се довери. Франсуа каза, че проверката е започнала и той ще информира Хес за разследването и, ако е възможно, ще го прикрие. Освен това той е предложил действията да бъдат координирани, така че докладите да не оставят впечатление, че авторите им са в спор.
И тъй като беше въпрос на разследване на държавен служител и телефонните им разговори могат да бъдат подслушвани, те се разбраха да си набавят нови мобилни телефони и сим-карти, за да избегнат подслушването. Разговаряйки с Франсуа, Хес изпи кутия бира и се опита да се свърже с управителя на жилищния комплекс, който съхранява ключа от апартамента му. Защо да плащате за хотел, когато има собствено жилище в града? Телефонът в офиса на управителя обаче не отговори и без дори да се съблече, той заспа в хотелското легло и проспа началото на футболния матч, в който Аякс Амстердам беше понесъл срамно поражение от германците с резултат 0-3. Звезда. Паяците тъкмо изядоха майките си, когато новият му мобилен звънна. Франсуа не се справи особено с английския и затова Хес винаги му говори на френски, въпреки че френският му език също далеч не е перфектен, защото го е научил сам. Как беше първият ти работен ден? Беше първото нещо, което Франсуа попита. Супер! Те обмениха накратко информация. Хес разказа на колегата си, какво ще напише в доклада, а той му съобщи последните новини за процеса на проверката. Когато приключиха да говорят за работа, Хес почувства, че нещо безпокои французина. Имаш ли да ми казваш нещо? Да, но ти няма да ме послушаш. Да не го усукваме. Просто мисля на глас. Слушай, защо не се отпуснеш? Да поживееш малко в Копенхаген. Вероятно ще се върнеш, но може би е по-добре да останеш за сега там. Да се откъснеш от всичко това. Да презаредиш батериите. Ще срещнеш хубави датски момичета. Прав си. Не искам да слушам това. По-добре, направи обяснението си възможно най-скоро и го предай на Фрейман. Хес затвори. Перспективата да остане в Копенхаген става все по-непоносима с изтичане на деня. Близо 5-те му години в Европол не бяха пикник, но всичко е по-добре от тук. Като служител за връзка, представляващ датската полиция, той по принцип можеше да се задоволи с седенето пред компютърен екран в кабинета си в централата, но скоро след пристигането си Хес беше назначен като следовател в тяхната транснационална мобилна работна група. Средно той вероятно е прекарал 150 дни в годината в командировки. Едно място беше заменено с друго. След Берлин последва Лисабон, след Лисабон Калабрия, от Калабрия се премести в Марсилия, и така продължи. Хес прекарваше кратки почивки между пътуванията в Хага, където му беше осигурено жилище. Той поддържа контакти с датската система, като от време на време изпраща доклади до Копенхаген, в които докладва за теми, свързващи международната организирана престъпност с страните от Северна Европа и по-специално с Дания и други скандинавски държави. По правило той общуваше с местните служители по електронна поща, в редки случаи, по скипе и този метод на комуникация от разстояние беше много подходящ за Хес. Същото се отнасяше и за чувството за бездомност. С течение на времето той дори свикна с факта, че европейският полицейски апарат е колос на глинени крака, чиято работа е възпрепятствана от огромен брой правни и политически бариери, които от време на време, когато се сблъскват с тях, изглеждаха все по-непреодолими. Изгоряли? Е, може би. Като следовател през цялото време се бе сблъсквал с организирана престъпност, жестокост и смърт. Той бе вървял по следи, събирал доказателства и разпитвал хора на безброй различни езици, но често обвиненията биват отменени от политици, които не могат да постигнат споразумение в национален план. От друга страна, като цяло, Хес имаше възможността да прави каквото иска. Такава огромна и тромава система дава възможност да се измъкнеш от всичко, поне до пристигането на новия началник на отдела, Фрейман, млад бюрократ от бивша източна Германия, за когото сътрудничеството на европейските органи беше светлината в прозореца и който веднага започна да подобрява ефективността и да изчиства развалините. Но дори дълъг уикенд на пустинен остров с Фрейман би изглеждал примамливо след първия му работен ден в Копенхаген. Денят започна сравнително поносимо. Той избегна срещата с стари познати от отдела, тъй като бе изпратен на мисия още рано сутринта. Партньорът му се оказа по-готин от повечето колеги и очевидно не беше толкова заинтересована от участието му в разследването, което беше в негова полза. Но случаят с убийството в къщичката, който изглеждаше лесно разрешим, бе неочаквано усложнен от откритите пръстови отпечатъци и преди още да се усети, той стоеше в къща, където мъката се бе прилепила към стените като гъст катран, което винаги го караше да иска да избяга далеч.
След посещението в къщата на Хартунг се наложи да подиша свеж въздух. Нещо го притесняваше и не беше само нещастието, което е сполетя семейството им. Някакъв детайл. Нещо, което все още не можеше да осъзна или може би вече беше забелязал, но е породило куп въпроси, които Хес инстинктивно се опитваше да прогони, за да не изпитва нужда да направи нещо. Навръщане той направи голяма обиколка, обикаляйки наводнените от дъжда улици на града, които му бяха станали почти напълно непознати. Навсякъде се издигаха нови сгради от стъкло и стомана, изкопани улици и площади и се виждаше, че градът се променя. Обичайна европейска столица по принцип, но все още беше по-малка и по-безопасна от повечето столици на юг. Щастливи родители с децата си бяха намерили убежище от дъжда при атракциите в Тиволи 10, но купищата опадали листа под кестените, растящи около езерата, го върнаха мислено при Лора Киер. Лъскавата картина на тиха и спокойна приказна страна започна да се пропуква и в близост до моста на кралица Луис, спомените от миналото му започнаха да се материализират, като малки, закачливи призраци, отказващи да изчезнат, докато не пристигна във външенно ребро. Хес отлично знае, че може и да не приеме тази история при сърце. Той не носи никаква отговорност. Лудите хора са навсякъде и родителите губят децата си всеки ден, точно както децата губят родителите си. Той беше гледал подобни истории толкова пъти в различни градове и страни, с толкова много различни лица, че дори не искаше да ги помни. След няколко дни по всяка вероятност ще получи положително съобщение от Хага, така че няма значение какво е преживял днес. Той ще се качи на самолет, влак или кола и ще отиде да изпълни следващата си задача. Междувременно, сега просто трябва да убие времето. Хес внезапно осъзна, че седи изтощен, вперил очи в мръсната стена. И докато чувството за тревога отново не го е завладяло, той става, хвърля картонена кутия с останалата ювка в кошчето и отива до вратата. Глава 23. Гласът на Боб Строителя 11 изпълва хола на Неро Амди, където най-малкото му дете изглежда особено погълнато от екрана. Неро е заед с приготвянето на агнешко с спанак за жена му и четирите деца, когато на вратата се чука. Съпругата му крещи, че говори по телефона с братовчет си, така че Неро трябва да отвори. Раздразнен, с престилка, все още около кръста, той отваря вратата. На прага стои белият мъж от апартамент 37, който беше видял по-рано през деня. Кажете. Извинявам се за безпокойството, но бих искал да боядисам стените в апартамента си. Да боядисвате. Точно сега? Да, точно така. Администраторът каза, че вие сте домоуправител на сградата и знаете къде са боите и четките. Неро забелязва, че мъжът има очи с различен цвят, едното е зелено, а другото – синьо. Но, не можете да започнете да боядисвате в момента. Изисква се съгласието на собственика, а той е далеч. Да, аз съм собственикът. Вие ли сте собственикът? Може ли, просто да ми дадете ключа? Най-вероятно, боите и четките са в мазето, нали? Да, да, но вече е късно. И не можете да боядисвате без лампи. Имате ли? Нямам лампи, но в момента имам време, отговаря нетърпеливо мъжът. Ще остана в Копенхаген само няколко дни и бих искал да приведа апартамента в ред, защото ще го пусна за продажба. Така че, ако това не ви притеснява твърде много, можете ли да ми дадете ключа? Не мога да дам ключа за мазето. Изчакайте долу в коридора, след малко идвам. Човекът кима и си тръгва. Съпругата на Амди сваля мобилния телефон от ухото си и дълго време гледа, докато Неро търси ключа. И си мисли, кой нормален бял човек доброволно би искал да си купи къща в парк Один, да не говорим да живее тук. Не, с този тип очевидно трябва да внимават. Звезда, звезда, звезда. Валякът се движи нагоре-надолу по стената, разпръсквайки капки боя върху покрития с картон пот. Докато Неро влиза през вратата с друг съд боя, мъжът търкаля ролката в тавата, преди да продължи с задачата си, а потта се стича по лицето му. Имаше още една тенекия, но нямам време, така че ще трябва да проверите дали са от един и същ цвят. Няма значение, просто трябва да е бял. Има значение. Трябва да са с един и същ код. Неро премества мъжкото яке, за да направи място за кутията, за да може да провери кода. Когато прави това, той забеляза кобура с пистолета и замръзна. Всичко е наред. Аз съм полицай.
Да, разбирам, казва Неро и спомняйки си погледа на жена си, той се отдръпва на половин стъпка към вратата. С върховете на пръстите си, вече изцапани с бяла боя, човек изважда полицейската си значка от джоба. Съвсем сериозно. Такъв съм. Виждайки значката, Неро се успокоява малко и високият мъж отново започва да търка ролката нагоре и надолу по стената. Вие цивилен агент ли сте? Използвате апартамента за наблюдение? Районът в парка Один често е спряган, като едно голямо гнездо за криминални елементи и място, където се крият ислямски терористи, така че Неро попита с основателна причина. Не, това е просто мой собствен апартамент. Няма нищо общо с наблюдение. Но работя в чужбина, така че мисля да го продам. Моля, като тръгвате, не затваряйте вратата, за да влезе повече въздух. Отговорът обезоръжава Неро. Той все още е изненадан от човека, който е имал идеята да купи жилище в Один парк. Но фактът, че мъжът иска той да си тръгне, леко го успокоява. Неро хвърля поглед към него и едва се въздържа да не каже нещо. Негодника въртеше валяка с всички сили. Като че, от това зависи живота му. Натискате твърде силно. Може ли да види ролката? Оставете. Всичко е наред. Да, но не виждаш нищо без лампа. Всичко е перфектно. Спрете, ви казвам. Ако не позволите да ви помогна, по-късно ще съжалявате за това, което сте направили. Няма да съжалявам, давам ви дума. Неро хваща дръжката и оглежда ролката, но Хес не я пуска от ръцете си. Е, така си и мислех. Ролката трябва да бъде сменена. Сега ще оправя всичко. Не дайте. Всичко е перфектно. Нищо не е перфектно. Аз съм стар бояджия. Професионалната ми гордост ме задължава. Слушайте, просто искам да боядисам. Професията го изисква. Ако можете, тогава го направете. Извинявам се, но не можах да се въздържа. Мъжът най-накрая пуска дръжката и гледа объркано пред себе си, сякаш Неро е лишил живота му от всякакъв смисъл. Домоуправителят напуска бързо, вземайки ролката с себе си, опасявайки се, че хазяинът ще промени решението си. Връщайки се в стаята си, Неро бързо намира чифт бояджийски четки и нов валяк в една кофа в шкаф в края на коридора. Съпругата му седи на масата с децата и не може да разбере съпруга си. Не може ли този тип от 37 да изчака с ремонта, докато не вечерят? Той лъже, глупак нещастен. Най-вероятно общината му е осигурила жилището в комплекса. На Неро вече му беше писнало да й обяснява, ако той вече беше започнал да боядисва, всичко трябва да се направи както трябва. С инструменти под мишница той затваря вратата на апартамента и е на път да вдигне дръжката на валяка от вестника на килима до вратата, където я е оставил, когато изведнъж вижда наймателя от 37 с долу. Бързо минава по край баскетболното игрище и изчезва извън комплекса. Неро е объркан, и тогава му хрумва мисълта, че хората просто са спрели да се уважават един друг и съпругата му може да е прав по отношение на глупака и общината. Идеята на наймателя да продаде апартамент му се струва блестяща. Глава 24. За нейна изненада, Толин започна да се наслаждава на вечерята. Себастиан принадлежеше към уважавано, проспериращо семейство адвокати, от които баща му е внушителният патриарх. Преди близо 10 години бе назначен за регионален съдия, а сега Себастиан и по-големият му брат ръководят фирмата, въпреки че това със сигурност не означава, че те са в пълно съгласие един с друг. Това стана ясно на вечерята. Неудобните забележки на по-големия брат в духа на неолиберализма относно държавата и обществото, бяха критикувани от Себастиан рязко и остроумно, а снаха му саркастично отбеляза, че емоционалният живот на съпруга и официално бе погребан в момента, когато е получил лиценз да упражнява право. Бащата на семейството попита Толин за работата и в отдел убийства и похвали желанието й да се премести в НТ3, отбелязвайки, че той определено има по-светло бъдеще, за разлика от отдела за разследване на престъпления срещу личността. Най-големият син, напротив, изрази надежда, че след около 20 години няма да остане нито един отдел, защото до тогава всички полицейски институции ще бъдат приватизирани. Когато разговора се разгорещи, той изведнъж се заинтересува защо Толин не се събира с брат му. Нима, Себастиан не е достатъчно привлекателен за нея? Може би, не ви удовлетворява като мъж? Не, напълно ме удовлетворява. За мен е по-удобно да сме партньори за секс, вместо да погреба всички тия прекрасни изживявания в съвместен живот.
Чувайки отговора й, съпругата на по-големия брат избухна в смях до толкова, че успя да напръска с червено вино бялата риза на съпруга си, който веднага започна да избърсва петната с кърпа. Хайде да пием за това. Толин предложи и вдигна чашата си, преди всички останали да последват нейния пример. Себастиан и се усмихна, а майка му изтисна ръката. Във всеки случай, сме доволни да разберем, че Себастиан е щастлив да ви срещне. Майко, спри. И какво, казах нещо нередно ли? Очите й бяха точно като тези на малкия й син. Те съдържаха същата топла, леко тъмна светлина, която Ная забеляза преди малко повече от 4 месеца, когато седеше в съдебната зала, за да наблюдава как дежурният съдия разглежда делото, което разследваше. Като служебен адвокат, Себастиан защитаваше своя клиент, сомалиец, без да проявява никакви емоции, но от друга страна, с такова чувство за реалност, че убеди клиента да се признае за виновен за лошо отношение към съпругата си. След делото той заговори Ная на улицата и въпреки че тя отказа предложената й среща, Себастиан ни направи приятно впечатление. И някак в началото на юни, в края на един работен ден, Толин без никакво предупреждение пристигна в адвокатската му кантора в Амалия Гати, когато останаха сами, свали панталоните му. Тя не смяташе, че връзката им може да се превърне в нещо повече, но за сексуална връзка Себастиан беше невероятно добър и самият той разбра, че тя не е от онези, които търсят партньор за разходки по ангелини. Сега, когато седи и се смее на масата, заедно с неговите някак ексцентрични роднини, тази част за съвместно съжителство не изглеждаше в очите и толкова плашещо, както обикновено. Разговорът бе прекъснат от силен звук на мобилен телефон. Толин е принудена да вдигне и да отговори. Здравейте! Хесе! Къде е хлапето сега? Толин влиза в коридора, за да не води разговора пред всички. Кое дете? Момчето от Хусум. Необходимо е да го попитам нещо и трябва да го направя в момента. Сега не можете да говорите с него. Той беше прегледан от лекар и установи, че момчето е в шок, така че в момента е в спешното отделение. В коя болница? Защо ви трябва? Няма значение. Сам ще разбера. Защо? Хес прекъсна разговора. Ная замръзва с телефон в ръка. Разговорът на масата продължава, но тя вече не слуша гласовете. Когато Себастиан се появява в коридора и пита какво се е случило, Толин вече е облякла пълтото си и тръгна към вратата. Глава 25. След като обиколи пустите и много слабо осветени коридори на детския психиатричен център на болницата Глоструп, тя отиде в предната част на медицинския пункт и видя Хес да разговаря с възрастна медицинска сестра в кабинета, разположен отзад, откъдето силните им гласове се чуваха през стъклената врата. Няколко тинейджери спират, чудейки се какво се случва там. Толин се промъква покрай тях, почуква на вратата и, без да чака разрешение, я отваря. Ела тук. Хес неохотно тръгва след нея, а сестрата го наблюдава с недоволен поглед. Трябва да говоря с хлапето, но някой е обещал, че повече няма да го притесняват. Аз обещах. Толин отбелязва, че ръцете и пръстите на Хес са покрити с бяла боя. Момчето вече беше разпитвано веднъж днес. И ако не ми кажете за какво ще говорите с него, няма да стане. Да, само няколко въпроса. Ако можете да убедите сестрата, обещавам да се обадя утре в отдела и да разкажа. Първо обяснете какво ще го попитате. Глава 26. Сградата на психиатричния център за деца и юноши като цяло изглеждаше като тази за възрастни, само че имаше кътове с играчки и книги. Въпреки това, нямаше голяма разлика, защото дори и тук интериора навяваше меланхолията и тъга, но Толин беше убедена от собствен опит, че има много по-лоши места от това за тия деца. Сестрата най-накрая излиза от стаята на момчето и, без да поглежда Хес, се обръща директно към Ная. Казах, че ще останете с него само 5 минути. Вярно, той не говори много, но от момента на пристигането си мълчи почти през цялото време и това е понятно. Разбрахме ли се? Да, благодаря, отлично. Ще следя за времето. Сестрата сочи часовника си и хвърля гневен поглед към Хес, която вече е хванал дръжката на вратата. Звезда, звезда, звезда. Магнус Киер не вдига поглед, когато влизат в стаята. Той лежи, покрит с чершав на леглото, с вдигната на възглавницата глава и държи в скута си лаптоп с болнично лого на гърба. Стаята е самостоятелна.
Завесите са спуснати, единствената лампа свети, тази на нощното шкафче, но лицето на момчето е осветено от компютърния екран. Здравей, Магнус. За съжаление ще ти отвлечем вниманието за момент. Казвам се Марка това. Хес хвърля кратък поглед към Тулин, опитвайки се да свикне с идеята, че тя също има име. Ная. Момчето не отговаря на поздрава и той се приближава до него. С какво се занимаваш? Може ли да го погледна? Той сяда на стола близо до леглото. Тулин остава на мястото си. Нещо й подсказва, че е по-добре да бъдете на разстояние от двамата. Нещо, което не може да изрази с думи и въпреки това чувства, че е правилно. Магнус, искам да те попитам нещо. Ако позволиш. Може ли, Магнус? Хес поглежда момчето, но то не отговаря на въпроса му и Тулин вече решава, че си губят времето. Магнус е изцяло фокусиран върху екрана и клавиатурата, където пръстите му се движат бързо. Сякаш е създал балон около себе си и Хес можеше да го попита до утре сутринта, но няма да получи отговор. На какво играеш? Как върви играта? Момчето все още мълчи, но Тулин лесно разпознава на монитора League of Legends, която бе виждала на компютърния екран на дъщеря си. Това е компютърна игра. Трябва да. Хес вдига ръка, сигнализирайки на Тулин, че тя е по-добре да млъкне, и той продължава внимателно да наднича в екрана. Играеш на Summoner's Rift. Тази карта ми харесва най-много. Твоят герой Лучиан Чистителя ли е? Момчето не отговаря и Хес сочи един от героите в долната част на екрана. Ако е Лучиан, скоро ще имаш апгрейд. Да, имам. Очаквам следващото ниво. Момчето говори с равнодушен, монотонен глас, но Хес не се притеснява и той отново показва на екрана. Внимавай, слугите ще се появят сега. Нексъс ще падне, ако не направиш нещо. Кликни върху магията и няма да загубиш. Няма да загубя. Вече кликнах там. Тулин се опитва да не показва колко е изненадана. Колегите, с които общуваше в отдела, се ориентираха в компютърните игри, колкото и в кантонския диалект, но това очевидно не важеше за Хес. Тя интуитивно усети, че това бе най-добрият разговор за Магнус днес. И идва на ум, че същото може да се каже и за мъж, седнал на стола до момчето и, съдейки по външния му вид, действително е увлечен от играта. Играеш страхотно. Когато приключиш, ще ти дам друга мисия. Не съвсем като в League of Legends. Но ще ти трябват всички умения. Магнус веднага изключва лаптопа и зачака Хес да му даде указания, но без да го гледа в очите. Той изважда три снимки от вътрешния си джоб и ги сваля надолу, обърнат из гръб пред погледа на момчето. Тулин го гледа очудено и се приближава до тях. Не сме се разбрали така. Не казахте нищо за снимките. Хес обаче не отговори и не откъсва поглед от момчето. Магнус, сега ще обърна снимките една по една. Ще имаш 10 секунди да разгледаш всяка от тях и да ми кажеш дали има нещо там, което не е както трябва. Какво не трябва да има там? Нещо странно, непознато за теб. Е, нещо като троянски кон, пропълзял в компютъра ти. Става ли? 9-годишното момче кимва, без да сваля очи от снимките, обърнати с гръб. Хес обръща първата снимка. Тя изобразява част от кухнята на Седервенгет, а именно кухненски рафтове с подправки и хапчета за стрес на момчето. Явно е направена от генци от криминалистите на отдела. Стана ясно, че най-вероятно Хес е успял да отскочи до управлението, по пътя до тук, и да вземе снимките. И това обстоятелство кара Тулин да стане по-предпазлива. Магнус я огледа внимателно, сякаш анализира изображението, и накрая поклати глава. Хес се усмихва одобрително и прелиства следващата снимка. Другата снимка изобразяваше ъгъл на хола, където няколко дамски списания изгънат килим лежат на дивана. Зад него на перваза е цифров екран с замръзнала снимка на самия Магнус. Момчето механично повтаря процеса и отново клати глава. Хес прелиства последната снимка с част от къщичката на детската площадка. Сърцето на Тулин тече и тя бърза да се увери, че тялото на Лора Киер не е на снимката. Картината е направена от такава перспектива, че се виждат на преден план люлеещите се от вятъра дървета, но буквално секунда по-късно пръстът на момчето се спира на малкото кестеново човече под градата на къщичката в горния десен ъгъл на снимката. Ная поглежда пръста на Магнус и в тишината, която настъпва, усеща как стомахът и се обръща. Но Хес нарушава мълчанието. Сигурен ли си? Никога не си го виждал, така ли? Магнус Киер отново клати глава.
Бях на площадката с майка ми вчера, преди вечеря. Не съм виждал никога това кестеново човече. Добре. Ти си умно момче. Не знаеш ли кой може да го е закачил? Не. Мисията приключи ли? Хес го погледна и се изправя. Да, благодаря ти. Наистина ни помогна много, Магнус. А мама няма ли да се върне? Хес не намира веднага отговора. Момчето все още не гледа към тях и въпросът виси във въздуха твърде дълго. Но най-накрая полицаят взима ръката на Магнус, легнала на завивката и го поглежда сериозно. Не, няма да се върне. Майка ти сега е на друго място. На небето. Да, сега тя е на небето. На по-добро място. Ще дойдете ли пак, да играете с мен? Разбира се. Ще мине по някое време. Момчето отваря компютъра и Хес трябва да дръпне ръката си. Глава 27. Хес пуши с гръб към изхода, а вятърът разсейва дима от цигарата му сред сградата и дърветата. Пред него се намира осветен паркинг, заобиколен от високи черни дървета, чието разклонени корени едва не пробиват асфалта, покриващ ги. Толин вижда как линейката пресича паркинга и когато стъклените врати се отворят автоматично, влиза в подземния гараж. След разговор с Магнус Ная, трябваше да уреди нещата с медицинската сестра и да се увери, че момчето ще получи най-добрата възможна грижа. В разговор с сестрата тя изгуби от поглед Хес и сега, напускайки паркинга, се почувства радостна, че той я е чакал. Какво ще стане с него сега? Интимността в тон му и се стори някак неподходящ, защото го познаваха по-малко от един ден, но въпреки това тя нито за миг не се усъмни, че той искрено се тревожи за съдбата на момчето. За него ще се погрижат социалните работници. За съжаление той няма други роднини, така че по всяка вероятност те първо ще се опитат да намерят общ език с пастълка му. Ако, разбира се, той е невинен. Хес поглежда Толин. Мислите ли, че той е виновен? Той няма алиби. В 99% от случаите, партньорът или съпругът се оказват виновни. Разговорът с Магнус не ни даде нищо ново. Така ли мислиш? Хес я погледна в очите и продължи. Ако момчето казва истината, тогава фигурата с пръстовите отпечатъци, очевидно, е била закачена на мястото на престъплението същата вечер, когато е станало убийството. И изглежда, меко казано, странно и със сигурност не може да се свърже с някой от тия, които са купили фигурата в крайпътния павилион преди година. Тези неща не са непременно свързани помежду си. Пастълкът може да е убил жената и момчето може да бърка с фигурата, така че няма смисъл да свързваме тези две събития. Хес се канеше да каже нещо, но промени решението си и смачка фаса от цигарата с крак. Е, може би е така. Той кима с глава за довиждане и тръгва да пресича паркинга. Ная понечва да попита дали иска да го закара обратно в града, но в този момент нещо пада зад нея, съборено от порива на вятъра. Обръщайки се, Толин вижда бодлива, зелена кафява топка, която се търкаля в кухината до контейнера за фасове, където са се събрали други като нея. И тя осъзна какво е. Взирайки се в кестена, тя се замисли за люлеещите се клони и всички други бодливи, зелени кафяви топки, чакащи да се разпукат, и за момент вижда Кристин Хартунг да прави кестени на масата в хола си. Или някъде другаде. Понеделник, 21 октомври, глава 28. Няма да повтарям повече. Върнах се в мотела и си легнах. И сега бих искал да знам, кога с Магнус можем да се върнем у дома. Ярко осветената стая в края на дългия коридор е задушна. Ханс Хенрик Хоч едва потиска риданията си, извивайки ръцете си. Дрехите по него са доста смачкани, от него се носи миризма на пот и урина. Изминаха 6 дни от откриването на тялото на Лора Киер, а преди 2 дни Толина реши да подаде молба за предварително задържане на приятеля ти. Съдията даде на отдел убийства 48 часа, да намерят достатъчно доказателства, за да го обвинят, за сега без успех. Ная е убедена, че Ходж знае повече, отколкото казва, но пичът изобщо не беше глупав. Той е програмист, получи образованието си в университета в Южна Дания и дори като професионалист да е старомоден и предвидим, то способностите му не могат да се отрекат. Постоянно се е местил и твърди, че е бил на свободна практика и след като се е запознал с Лора Киер, е получил постоянна работа в средно голяма компютърна компания, с офис в сграда с изглед към кея на Калвебот. Никой не може да потвърди, че сте били в мотела в понеделник вечерта и никой не е видял колата ви на паркинга на мотела до 7 сутринта на следващия ден.
Къде бяхте през цялото това време? Веднага щом беше задържан, Хоч упражни правото си на адвокат. И сега тази млада дама бе взела думата, амбициозна, миришеща на скъп парфюм и облечена, както Толин никога не би могла да бъде, поради липсата на необходимите средства за това. Клиентът ми твърди, че е бил в мотела цялата нощ. Той ви повтори няколко пъти, че няма нищо общо с престъплението, така че ако нямате нова информация, изисквам незабавното му освобождаване. Ная не откъсваше поглед от Хоч. Факт е, че всъщност нямате алиби. И в деня, когато сте отишли на панаира, Лаура Кьер е сменила ключалката в общия ви дом, без да ви попита. Защо? Вече споменах. Магнус изгуби ключовете си. Или може би защото е имала друг мъж. Не. Но по някаква причина си се ядосал, когато тя ти е казала по телефона, че е сменила ключалката. Не ми каза, че е сменила ключалката. Може би болестта на Магнус се е отразила лошо на отношенията ви. Разбирам отлично, вие сте се ядосали, когато тя внезапно ви е заявила, че има друг мъж в живота си. Не знам за друг мъж. И никога не се ядосвам на Магнус. Значи тогава сте се ядосали на Лора. Не, не съм и се ядосал. Но тя е сменила ключалката, защото не е искала повече да те вижда и точно това ти е казала по телефона. Почувствали сте се излъган, въпреки че сте направили толкова много за нея и за момчето, и когато се прибирате. Не се прибрах. Почукал си на врата или прозореца, а тя ти е отворила, защото не е искала да събудиш детето. Опитали сте да разговаряте с нея, да напомните за пръстена на ръката й. Но нямаше нищо подобно. За пръстена, който си й дал, но тя е останала студена и безразлична. Вие я примамвате в градината, но тя непрекъснато ви повтаря, да вървите по дяволите. Че всичко е свършено между вас. Че нямате никакви права. Че няма да може да виждате момчето, защото вече не сте заедно и в крайна сметка. Нищо подобно нямаше, казвам ви. Толин усеща погледа на адвокат, изгарящ от нетърпение, но не откъсва поглед от Хоч, който отново извива ръце и върти пръстена си. Не, не, така няма да стигнем до нищо. Клиентът ми е загубил годеницата си и трябва да се вземат предвид интересите на момчето, така че ми се струва напълно несправедливо да го подлагаме на по-нататъчно задържане. Клиентът ми иска да се върне у дома възможно най-скоро, за да може да се грижи за момчето, когато го изпишат от. Ние просто искаме да се приберем, по дяволите. Колко време ще останете в нашата къща? Трябва най-накрая да ни оставите на мира. Нещо в този нервен срив на Хоч изглеждаше странно. Този 40-годишенит специалист не е първият, който изразява недоволството си от факта, че полицията все още продължава следствени действия в къщата му и не пуска никого там. Въпреки че, според логиката на нещата, смята Толин, Хоч трябва да бъде заинтересован да се гарантира, че полицията ще се погрижи за безопасността на следите, оставени там. От друга страна, експертите изследвали къщата навсякъде, толкова много пъти, че отдавна щяха да разкрият какво би се опитал да скрие Хоч. И тя трябва да се примири с идеята, че всъщност го е грижа само за благополучието на момчето. Моят клиент, разбира се, е съгласен с необходимостта от по-нататъчни следствени действия. Но може ли да бъде освободен? Ханс Хенрик Хоч отправи напрегнат поглед към Толин. Тя разбира, че ще трябва да го пусне и след това да информира Ниландер за случилото се. И да съобщи също, че в случай на убийството на Лора Кьер, разследването тъпче на едно място. Ниландер, без съмнение, ще избухне и ще поиска тя да се постарае, да не губи повече време и да отвлича вниманието на служителите от изпълнението на наистина неотложни задачи. И освен това, ще попита къде е този Шибан Хес. По уважителна причина, Ная няма да може да отговори на този въпрос. От вторник вечерта, когато се разделиха пред болницата в Глострп, той не беше помогнал ни най-малко за разследването и действително идваше и си отиваше, когато си пожелае. Миналия уикенд се обади по телефона, за да разбере как вървят нещата от някакъв, както тя разбра, направи си сам, когато някой до него говореше за кодове на бой. След разговора тя остана с впечатление, че той просто се беше обадил, за да създаде впечатление, че все още е в случая. Тя, разбира се, не смята да разкаже на Ниландер за това, защото отлично разбира,
че отсъствието на Хес от работа ще му причини не по-малко раздразнение от неуспешното задържане на Ханс Хенрик Хоч. Нито един не й даде допълнителни точки, но в края на разговора тя щеше да напомни на събеседника си препоръката за SC3, за която въпреки уговорката не намери време да говори през миналия петък. Вашият клиент може да бъде освободен, но къщата ще бъде запечатана до края на разследването и той за сега ще трябва да живее някъде другаде. Адвокатът кима с доволен поглед, закопчава чантата си с документи и става. На Толини се стори, че Хоч иска да възрази, но погледа на адвокатката го принуждава да мълчи. Глава 29. Около паркинга пред главния вход на отдела по криминалистика, където Хес пристига, високи брези се люлеят, заплашвайки да паднат под натиска на вятъра. Приближавайки се до дежурния служител на приземния етаж, той, без да чака въпроси, му показва своята полицейска значка и обясни, че има среща с един от служителите. Скоро Генц, облечен в бяла роба, се приближава към тях и поглежда изненадано Хес. Искам да проведа експеримент и имам нужда от помощ. Няма да отнеме много време, но ще ми трябва до някъде стерилна стая и експерт, който може да се справи с микроскоп. Повечето от нас могат. За какво точно става въпрос? Първо, бих искал да попитам дали мога да ви се доверя. Има голяма вероятност всичко това да е глупост и да не си струва времето, но не мога да поемам риска и искам само двамата да знаем за това. Генц все още е скептично настроен към Хес и лицето му се разтяга в усмивка. Ако намеквате за това, което ви казах миналия път, тогава мисля разбрахте, че бях принуден да съм предпазлив. Е, сега и аз трябва да внимавам. Вие сериозно ли? Да, напълно. Генц погледна малко в страни и си спомни каква купчина документи го очаква на бюрото му. Е, ако това е свързано с нашата работа и не надхвърля закона. Според мен всички условия са изпълнени. Освен ако не сте вегетарианец. Къде отиваме? Отваря се последната от автоматичните порти, разположени в приземния етаж на сградата, и Хес вкарва служебната кола вътре. Генц натиска отново бутона и портата се затваря. Размерът на помещението е като на работилница. Това е една от лабораториите на отдела, в която се извършва проверка на превозните средства и въпреки, че изобщо не е необходимо да се оглежда автомобилът, тя е доста подходяща за Хес. Тук на тавана имаше мощни неонови лампи и подова решетка. Моля, помогнете ми. Хес отваря багажника и Генц извиква изненадано, когато вижда на дъното му мъртва бледа маса, увита в прозрачен чершав за еднократна употреба. Какво е? Прасе. На около 3 месеца. Купих го на пазара за месо. Преди час висеше там на кука в хладилника. Нека го преместим на масата. Хес хваща трупа за задните крака, а Генц, след кратко колебание, отпред. Заедно пренасят прасето върху метална маса, до стената. Коремът на прасето е отворен, всички вътрешности са отстранени и безжизнените очи се взират в стената. Нищо не разбирам. Какво общо има всичко това с нашата работа? Шегувате ли се? Повярвайте ми, нямам време за забавление. Не се шегувам. Прасето тежи 45 кг, т.е. толкова, колкото дете в предюношеска възраст. Той има глава и 4 крайника, и въпреки че хрущялите, мускулите и костите до някъде се различават от човешките, все пак става за основа на сравнение при изследването на оръжието за убийство. Но първо, прасето трябва да бъде разчленено. Разчленено. Генц гледа недоверчиво към Хес, който, връщайки се в колата, изважда преписка от делото и някакъв продълговата вещ в плътнен пакет от задната седалка. Слагайки папката под мишницата си, той отваря пакета и вади от него мачете, дълго почти метър. Ето какво трябва да проучим, когато приключим с прасето. Мачетето повече или по-малко съответства на това, открито в затворника от Хартунг, и бих искал да разчленя прасето по същия начин, както го е направил той, съдейки по показанията му. Ще взема престилка, може ли? Хес постави оръжието и досието на стоманената маса, до която стои Генц, и слага една от престилките, окачени на закачалката. Генц гледа от папката към Хес и обратно. Но защо? Не мисля, че това може да е от значение за този случай. Толин казва, че... И наистина не е. Ако някой влезе, ние транжираме прасе за коледната вечеря. Ще го направиш ли или аз да започна?
Звезда, звезда, звезда. Ако някой му беше казал преди няколко дни, че ще трябва да разчленява прасе, нямаше да повярва, но се случи нещо, което го накара да разгледа разследването на убийството на Лора Киер от друг ъгъл. И това нямаше нищо общо с тревожността, която изпитва след разговора си с Магнус в болницата в Глоструп. Ако кестеновото човече с пръстови отпечатъци на Кристин Хартунг беше оставено на место престъплението, грубо казано, едновременно с убийството, може, разбира се, да се сметне за случайност. Но вече седнал във влака на път за вкъщи от Глоструп, Хес се опита да преосмисли целия ход на разследването. По принцип той не се съмняваше, че преди почти една година дъщерята на Хартунг е убита и тялото е разчленено, както му каза Тулин. Да, работата в датската полиция не е най-лесното нещо в света, той го знаеше от собствен опит, но съдейки по това колко щателно служителите на отдел убийства разследват престъпленията и взимайки предвид високия процент на разкриваемост, отделът може да се счита за един от най-добрите в цяла Европа. Човешкият живот все още означава нещо в тази страна, и особено що се отнася до живота на дете и още повече за живота на дъщерята на известен парламентарист. А фактът, че Кристин Хартунг беше дъщеря на министър, ясно предполагаше мащабно разследване, включващо множество денонощни следователи, криминалисти, оперативни работници и дори служители на контраразузнаването. Престъплението срещу момичето, очевидно, се разглежда като атака срещу демокрацията и, разбира се, именно във връзка с това беше дадена командата всички на линия. Като цяло Хес се довери на резултатите от разследването. До деня, когато беше в парк Один, единственият въпрос, който остана без отговор, беше дали кестеновия човек случайно се е появил на место престъплението или е бил оставен по някаква причина. И все пак вътрешното му чувството на тревога го притесняваше. След няколко дни разследването стигна до логично заключение. Появи се подозрение към гаджето на убитата, Ханс Хенрик Хоч, с което самият Хес се примири. Посоката на разследването беше определена от Тулин и тя действаше енергично и бързо, но в същото време ясно личеше, че се стреми да напусне отдела и да придвижи нагоре кариерата си. Освен това тя се държеше доста сдържано с Хес, въпреки че, от друга страна, участието му в процеса, освен спонтанния и иницииран от него разговор с Магнус, беше много ограничено, включително и защото самият той повече отведнъж се възползва от възможността да остане в сянка. Хес се занимаваше главно с съставянето на доклада с Франсуа за неговия началник в Европол. Много пъти редактираните документи бяха изпращани по предназначение и в очакване на решението на германския си началник, Хес продължи да подрежда апартамента. Надявайки се на бързо завръщане в Европол, той дори се свърза с брокер. По-скоро с няколко. Първите трима брокери, на които той се обади, дори не искаха да впишат имуществото му в техните картотеки. Четвъртият се съгласи, но предупреди предварително, че периодът на изчакване може да се забави, защото районът, където се намираше жилището на Хес е прословут. Освен ако не се намери някакво ислямско или просто нещастно създание, добави брокерът. Нервният домоуправител, разбира се, се намеси в хода на ремонта и Хес трябваше да чуе доста глупости от малкия пакистански кълвач, докато работеше с бояджийската четка, но въпреки всичко работата напредваше. Все пак нещо се бе случило с нощи. Първо му се обадиха от Хага и секретаря с студен глас уведоми на английски, че Фрейман иска да разговаря с него по телефона в 15 часа на следващия ден. Перспективата за пряка комуникация с шефа на Сърчи Хес и му даде допълнителна сила, достатъчна да се заеме с боядисването на тавана, което всъщност възнамеряваше да отложи до по-добри времена. За негово нещастие боята пръскаше навсякъде, и картонените листове не бяха достатъчни, поради което домоуправителя на сградата му донесе цяла купчина стари вестници от мазето и ги разпръсна на пода, за да не го изцапа. И точно тогава, когато Хес завърши боядисването на тавана в кухнята, той погледна надолу от стълбата и срещна погледа на Кристина Хартунг, която го гледаше от страницата на вестника. Изкушението беше твърде голямо и Хес веднага вдигна страницата с снимка на момичето от пода с изцапаните с боя ръце. Къде е Кристин? Се питаше в заглавието. Скоро той потърси продължението на статията и го намери сред вестниците, разпръснати на пода на туалетната.
Авторът на така нареченото есе, датирано от 10 декември миналата година, обобщава резултатите от неуспешното търсене на тялото на Кристин Хартунг по онова време. Действителното разследване на престъплението беше прекратено, но авторът бе намерил добър повод, за да мистифицира смъртта на Кристин Хартунг. Месец преди разпита на престъпникът Линус Бекер, той се признава за виновен, че е изнасилил и убил Кристин, а след това разчленил тялото й, но останките така и не били намерени. Есето беше придружено от много впечатляващи черно-бели фотографии на екип от търсачи, които претърсваха гората. Освен това в полицията бяха направени изявления от няколко анонимни източници, в които се посочва, че лисици, язовци и други животни могат да изровят останките и поради това да е невъзможно да бъдат намерени. Обаче, шефът на отдел убийства Ниландер се изразява по-оптимистично, въпреки че също намеква, че метеорологичните условия могат да попречат на издирването. Журналистът го попита дали е възможно признанието на Линус Бекер да е невярно, тъй като те не са имали късмет с издирването, но Ниландер е отхвърлил идеята. Според него, освен признанието на Бекер, има надеждни доказателства за убийство и разчленяване, обаче Ниландер не е влязъл в подробности в интервюто. Хес се опита да продължи с боядисването, но в крайна сметка реши да се отбие в офиса. Първо, да вземе фирмената кола, с която на следващия ден щеше да транспортира машината за циклене на подсилван, която бе купил от магазина за строителни материали и второ, за да намерите спокойствие. Сградата беше пуста, в края на краищата беше неделя вечер, а малката стрелка на часовник приближаваше 10, но той имаше късмета да намери на работното място последния служител на административния отдел, който все още не беше напуснал работа. Хес обясни, че трябва да разгледа материалите по случая с Лора Киер и той му помогна да влезе в базата данни на компютър в кабинета си в самия край на коридора. Но щом помощникът на Хес изчезна, той веднага намери в базата данни делото на Кристин Хартунг. Материалите му бяха обемни. Бяха разпитани почти 500 души. Изследвани са стотици места, безброй вещи са преминали съдебно-медицинска експертиза. Хес обаче търсеше само доказателства, уличаващи Линус Бекер в престъплението, за да се улесни задачата. Единственият проблем беше, че прочетеното не му донесе спокойствието, което той търсеше. Точно обратното. Първо, той беше разтревожен от факта, че Линус Бекер е в центъра на вниманието на разследването поради обаждане от анонимно лице. Да, разбира се, той е бил разпитван преди това, такъв е редът, тъй като преди това е бил осъждан за сексуални престъпления. Но този разпит не е дал нищо и едва когато е дошло анонимното обаждане, по време на разследването е настъпил пробив. Освен това обаждането не е било разкрито. И Хес се замисли дали твърдението на Бекер, че не си спомня къде точно е погребал останките, защото е било тъмно е вярно, или причината е, че той е в състояние на замъглен разум. Но ако говорим за доказателства срещу Линус Бекер, именно благодарение на обаждането на анонимния автор е открита основната улика. В гаража до апартамента му на приземния етаж на къщата в Бисперборг полицията открива оръжието, с което, очевидно, е разчленил тялото на Кристин Хартунг. Очевидно убедително доказателство, но Ниландер по някаква причина е избрал да не споменава за него в интервюто за вестника. Оръжието, 90 см мачете, внимателно е проучено и генетичните експерти са потвърдили с абсолютна сигурност, че кръвта, останала по острието му, принадлежи на Кристин Хартунг. И след като резултатите от генетичното изследване са представени на Линус Бекер, той признава за убийството. Бекер разказа как е закарал момичето с колата си до парка, където я е нападнал, изнасилил и удушил. След което, е опаковал тялото и в черен найлонов плик, лежащ в багажника на колата му, и я закара до вкъщи, за да вземе мачетето и лопата, съхранявани в гараж. Вярно е, че в същото време той твърди, че през този ден е загубил паметта си няколко пъти, поради което си спомнял само определени фрагменти. Според него, докато пътувал с мъртвото тяло, тъмнината се сгъстила и Бекер бил на риболов някъде в Северна Зеландия. Там той разглобил тялото, изкопал дупка и погребал в нея някаква част от нея, вероятно торса. Погребал и други останки в същата област, но на различно място. Резултатите от генетичния анализ неопровержимо показват, че мачетето е използвано за разчленяване на тялото на Кристин Хартунг и това дава основание да се счита, че престъплението е разгадано.
И все пак именно резултатите от изследванията на оръжието накараха Хес да отиде на пазара за месо тази сутрин. Навръщане от центъра на града той се спря на стария площад в магазина за ловни и риболовни стоки, който познаваше от времето, когато бе работил като следовател в отдел убийства. Магазинът все още продаваше екзотични оръжия, нетипични задания и се изненада, че това е направено законно. Там той намери мачете, което, разбира се, не беше напълно идентично с това, използвано в случая с Кристин Хартунг, но въпреки това имаше приблизително същата дължина, приблизително еднаква тежест и огъване и беше направено от същия материал. В началото Хес не можеше да реши към кой от криминалистите да се обърне за помощ при провеждането на експеримента, но тъй като знаеше, че Генц има репутация на отличен специалист и отдавна е признат като такъв от експерти на Европол, изборът падна върху него. Освен това, вземайки такова решение, Хес избегна общуването с старите си познати. Звезда. Разчленяването на прасето почти бе приключило. Хес отдели още един крак от трупа, този път отпред, с два тежки, прецизни удара под лопатката, избърса потта от челото си и се отдръпна от металната маса. И сега какво? Готови ли сме? Генц, държейки прасето, пусна крака на трупа и погледна часовника си, а Хес огледа острието на светлината, за да разбере какви следи остават върху него, след като е съсичал прасето. Все още не. Трябва да се почисти. И между другото, надявам се да имате наистина добър микроскоп. За какво? Не разбрах какво ще правим. Хес не отговори. И прокара върха на показалеца, по протежение на острието на мачетето. Глава 30. Объркан, Тулин прелиства електронната информация на Лора Киер на плоския екран пред нея. Експертите по криминалистика са създали съответно три папки за съобщенията, електронната поща и актуализациите в Фацебоак. Миналата седмица тя вече прегледа всички материали няколко пъти, без ясен план какво трябва да търси. Но сега, когато Хоч е освободен, е необходимо да се реши в коя посока да продължи разследването по-нататък. И така, преди минута, след като влезе в огромен отворен офис, Ная помоли двамата оперативни сътрудници да й помогнат да открие алтернативна версия на Хоч и да използва цялата информация в доклада, който скоро трябваше да бъде предаден на Ниландер. Може би учителят на момчето, предложи един от тях. Той е разговарял с Лора Киер за състоянието на момчето, което на моменти е било доста затворено, а в други е изпадал в състояние на агресия и насилие. По думите на учителя, той се е срещал с нея няколко пъти и е предложил да прехвърли сина си в специално училище възможно най-скоро. Вероятно отношенията им са взели различен обрат. Кой друг? Попита Тулин. Възможно е майката да е имала сексуални отношения с учителя и да си представим, че една вечер той идва в дома и без предупреждение, и е станало скандал. Тулин отхвърля този аргумент, опитвайки се да се концентрира върху безброй букви и изречения, трептящи пред нея на екрана. ИТ служителите справо твърдят, че кореспонденцията на Лора Киер преди смъртта и не е особено интересна в смисъл, че не съдържа никакви категорични доказателства за нечия вина. Само набор от баналности, предимно в кореспонденция с Ханс Хенрик Хоч. И така Тулин поиска скриншоти на всичките и SMS съобщения, имейли и публикации в Фацебоак за целия период след смъртта на съпруга й, което се е случило преди 2 години. От контролния си компютър тя влезе в базата данни с помощта на кода, който Генци бе дал по телефона. Възползвайки се от възможността, той също попита как протича разследването след сензационното откритие на пръстовите отпечатъци на Кристин Хартунг върху Кестеновия човек. И въпреки че Генц имаше пълно право да й зададе такъв въпрос, това предизвика възмущение от Улин и накратко му даде да се разбере, че това явление има логично обяснение и не си струва да си губи времето с него. След това обаче, тя съжали за това. В крайна сметка Генц беше един от малкото експерти, които по принцип се интересуваха от напредъка на разследването и реши да помисли за предложението да се види с него на сутринта. Ная, естествено, не прочете цялата кореспонденция подред, но селекцията създаде цялостно впечатление за личността на Лора Киер. Проблемът беше, че това не помогна много на разследването и затова 2 дни по-късно тя посети денталната клиника, където е работила Лора Киер, за да разбере повече за нея.
Въпреки това, натъжените и оплашени колеги в стерилната клиника на една от многолюдните пешеходни улици в центъра на града потвърдиха само това, което тя вече знаеше от Фейсбук. Според тях, Лоръки е обичала домашния уют и се занимавала основно с отглеждането на сина си. Загубата на съпруга и преди няколко години се отразява пагубно, и то не само заради нея, но преди всичко заради това как се е отразила на Магнус. Преди, общително и весело, 7-годишното момче внезапно замлъква и се затваря в себе си. Тя се е чувствала много самотна и тогава по-младият и колега я посъветва да се обърне към сайтове за запознанства, за да намери нова любов. Лора се опита да се срещне с няколко мъже в сайтове, наречени да правим секс, като Tinder, Хапни Цандидет, които Толин научи от кореспонденцията на електронната поща на Лора Киер. Въпреки това тя не успява да намери мъж, който се интересува от създаване на дългосрочна връзка и след това тя се насочва към сайта Моята втора любов, където след още 2 неуспешни опита се натъкна на Ханс Хенрик Хоч. За разлика от предишните кандидати, той се оказа широко скроен човек и се съгласява да живее с нея и Магнус. Колеги казаха, че Лора се влюбила в него и тя отново е имала щастлив семейен живот. Обаче, Магнус става все по-труден за общуване, и темата за поведението му започна да надделява в разговорите и с колегите в почивките между вадене и избелване на зъбите, а Лора Киер започва да се интересува от идеята за специалисти, които биха могли да помогнат на момчето й, особено след като му е поставена диагноза аутизъм. Като цяло, нищо негативно не разказаха колегите и за Хоч, който от време на време е посрещал Лора след работа. Явно наистина е помагал много и с голямо търпение е разговарял с момчето, грижейки се за неговото благополучие. И много от колегите на Лора твърдяха, че тя би се сринала напълно, ако не го бе срещнала. Вярно, през последните 2 седмици Киер започнала да говори много по-малко за сина си. И в петък, в навечерието на убийството, тя си е взела отпуск от работа, позовавайки се на факта, че трябва да остане с детето си, а също отказва да отиде с няколко колеги в Малмио за продължаване на образователни курсове в събота и неделя. Толин знаеше, че SMS съобщенията от мобилния телефон на Киер потвърждават казаното от нейните колеги. По време на работния ден Хочи е изпратил няколко съобщения, от които се вижда, че той е бил много загрижен, че тя е спряла да общува с колегите си и отказа да пътува, за да остане повече с сина си, но Лора или изобщо не отговаря, или отговаря еднозначно. Независимо от това е невъзможно да се каже, че Хоч е бил ядосан по тази причина. През този ден той многократно се е опитвал да привлече вниманието й, показвайки забележително търпение и я нарича любовта на живота ми, сладкище, бебче и други подобни, от които на Толини се повдига. И сега тя очакваше и се надяваше Ходж да се разкрие от друга страна след освобождаването му от ареста и да получи разрешение от съдията да контролира електронния му трафик. Но и тук тя беше разочарована. От материалите, които и бяха на разположение, следваше, че Ходж е бил напълно погълнат от работата си и е ценен от компютърната компания в Калве Бодбрюге, въпреки че основните му жизнени интереси, освен Лора и Магнус, са къщата и градината, включително гаража, който той очевидно е направил със собствените си ръце. Страницата му в Facebook беше като цяло празна, ако не се взема предвид снимката, на която той стоеше в комбинезон с Лора и Магнус в градинска кола и не съдържаше нищо подозрително. Освен ако, разбира се, той е посещавал постоянно всякакви порно сайтове. Толин попита Ходж защо не е толкова активен в социалните мрежи и той и каза на един от първите си разпити, че прекарва достатъчно много време на компютъра в работата си и затова предпочита да прави други неща в свободното си време. Това впечатление за Ходж като напълно кротък човек бе подкрепено от разказите на неговите колеги и малкото му познати и никой от тях не е забелязал нещо необичайно в поведението му нито на панаира на компютри, нито по-рано. В допълнение, Ная се доверяваше на генци криминалистите, които не откриха следи от кръвта на Лора Киер или нещо подозрително в колата на Хоч, нито по дрехите или обувките му. И когато генц наскоро информира Толин, че скочът, с който е залепена устата на Лора Киер, и пластмасовите ленти, с които престъпникът е вързал китките й, нямат нищо общо с тези, съхранявани на рафтовете в гаража на Хоч, нейните надежди напълно изчезнаха. Инструментът за мъчение, както и трионът, използван за ампутиране на ръката на Лора, също не са открити, както и отрязаната й ръка.
Звезда, звезда, звезда. След като излезе от системата, Толина реши, Ниландер ще трябва да изчака за доклада, който му беше обещала. Тя става, взема пълтото си и прекъсна разговора на двама оперативни лица. Остави учителя и се фокусирай върху Хоч. Отново проверете камерите за наблюдение на пътя, проследете движението на колата му по пътя от панаира до Хусум от 22 до 7 сутринта. Колата на Хоч. Вече я проверихме. Въпреки това, я проверете отново. Само преди малко го освободихме. Обадете ми се, ако намерите нещо. Аз ще отида да говоря отново с шефа на Хоч. Без да изслуша протестите на колегите си, Ная се отправил към вратите, където изведнъж се появява Хес. Имате ли минута? Той изглежда разтревожен и хвърля поглед към офицерите на заден план. Толин го подминава и отсича. Не, нямам. Глава 31. Съжалявам, че ме нямаше сутринта. Знам, че Хоч е освободен, но това вероятно няма значение. Трябва да се върнем към тези отпечатъци. Отпечатъците не са важни. Толин върви бързо по дългия коридор, чувайки гласа на Хес зад себе си. Момчето каза, че фигурата не е била там преди убийството. Трябва да разберем дали някой друг може да потвърди това. От тези, които живеят там. Може би някой е видял нещо. Толин се приближава към вита стълба, която води към ротондата. Мобилният ѝ телефон звъни, но тя не го дига, за да не губи време, и слиза по стръмните стълби. Хес я следва. Не е необходимо да се прави, защото намерихме обяснение за това. И отделът смята, че трябва да се занимаваме с неразкритите въпроси, а не да си губим времето с вече решени въпроси. Трябва да говорим за това. Чакай малко, подяволите! Толин вече се спусна в пустата ротонда, но Хес я сграбчи за рамото, което я накара да спре. Дръпвайки се от ръката му, тя забелязва кратко обобщение на досието на Кристин Хартунг в него. Анализът по това време показа, че по оръжието няма следи от костен прах, с който Линус Беке разчленява тялото на Кристин Хартунг. Но следи от кръвта и са останали. Така че те са решили, тъй като това е в съответствие с обяснението на престъпника, че това е достатъчно и разчленяването е прието за истина. Какво говориш, подяволите? Откъде си получил такава информация? Идвам от лабораторията по криминалистика. Генц ми помогна да проведа експеримент там. Когато се разчленява тяло или трупи изрязват или нарязват кости, независимо от всичко, микроскопичните частици костен прах остават в пукнатините и прорезите на оръжието. Вижте увеличената снимка на това мачете, което използвахме за експеримента. Ако се разгледа внимателно, колкото и старателно да се почиства оръжието, тези прахови частици не могат да бъдат отстранени. Но съдебно-генетичният анализ на мачетето от случая Кристин Хартунг показа само наличието на следи от кръв. И пълна липса на костен прах. Хес протегна няколко листа, където се виждаха такива частици върху металната повърхност на мачетето, чието изображение също беше увеличено, и се виждаха отблизо. Но вниманието на Толин първо беше привлечено от части от трупа в една от другите снимки. Какво е това на заден план? Малко прасе. Това е експеримент. Не е доказателство, но важното е, че... Ако има значение, вероятно този факт щеше да е посочен. Не мислиш ли? Тогава това не е било важно, но е възможно, сега, когато пръстовият отпечатък е намерен, да е от значение. Входната врата се отвори и заедно с студения въздух в ротондата нахлуха два смеещи се субекта. Един от тях беше Тим Янсен, следовател с висок ръст, който по правило се придружаваше от партньора му Мартин Рикс. Янсен се радваше на репутацията на строг детектив, но Толин го познаваше предимно като мъжки шовинист. Тя много добре помнеше как през зимата по време на тренировка по бойни изкуства той се притисна към нея и започна да се търка в срамната й област. И я освободи едва когато тя го удари в слънчевия сплит с лакът. Между другото, именно Янсен, заедно с партньора си, успяха да получат признанията на убиеца по случая с Кристин Хартунг. Ная като цяло остана с впечатлението, че двамата имат недосегаем статут в отдела. Здравей, Хес! Прекарваш си ваканцията у дома ли? Янсен придружи поздрава с невинна усмивка, но Хес не му отговори. Той изчака колегите му да напуснат ротондата и да продължи разговора и на Толин и се искаше да му каже, че предпазливостта му изглежда смешна. Може би това не означава нищо.
В края на краищата кръвта е била там и лично мен не ме интересува, но определено трябва да поговорите с шефа си и да решите как да продължите по-нататък, каза той, задържайки погледа си. Ная не искаше да му казва, но след посещение при Магнус в болницата в Глоструп, тя влезе в базата данни и препрочете случая на Хартунг. Само за да се увери, че в нея наистина няма нещо, на което тя трябва да обърне внимание, в което тя отново се убеди. Спомените за болката, която родителите и тя и Хес претърпяха при неотдавнашното си посещение в дома им, останаха дълбоко в нея. И ми го казвате, защото работата ви в Хага ви прави експерт в убийствата? Не, казвам това, защото... Тогава не се намесвайте. Не се дръжте като слон в стъкларски магазин с хора, които скърбят, защото някои си вършат работата, а вие не. Хес я гледа. Тя вижда в очите му, че е объркан, да, той е твърде далеч в мислите си и не може да разбере, че това причинява повече вреда, отколкото полза. Но по същество това нищо не променя. Ная се отправил към вратата, но в този момент в ротондата се чува глас на оперативен работник с телефон в ръка. Тулин, ИТ специалистите имат нужда от теб. Кажи им, че скоро ще им се обадя. Има нещо важно. Те са забелязали текстово съобщение, което е изпратено до номера на Лоракиер. Тулин забелязва, че Хес се съвзема и се обръща към оперативния работник, който и подава телефона. Тя чува в приемника гласа на млад експерт, чието име не може да се сети. Той описва ситуацията. Става въпрос за мобилния телефон на жертвата. Винаги ги деактивираме в телефонната компания, след като приключим с проверката, но това отнема няколко дни, така че тя все още е активен и все още може. Просто ми кажете какво има в съобщението. Тулин се взира в колонадите около двора, листата с бронзов цвят потрепват и усеща тила на Хес отзад на главата си, докато ИТ специалиста чете текста на съобщението. Студен вятър духа през отворените врати и тя чува гласа си да пита експерта дали са успели да открият подателя. Глава 32. Срещата с лидера на партията, подкрепяща правителството на Герд Буке, приключи само преди четвърт час, но едва сега Роза Хартунг призна пред себе си, че върви според най-лошия сценарий за нея. Последните дни в Кристиансборг бяха в разгара си, имаше оживена кореспонденция между Министерството на социалното осигуряване и централата на фракцията на Буке по отношение на корекцията на различни статии във връзка с подготовката на бюджета за следващата година. Самата Роза работи с Вогел денонощно, и всичко това, за да намери компромиси в социалната политика, която да задоволи както фракцията на Буке, така и правителството, което и беше от полза. През тези 6 дни тя се опита да забрави за посещението на двама полицаи и насочи цялата си енергия да постигне споразумение, което министър-председателят би одобрил. За нея е изключително важно да спечели доверието на премиера, в края на краищата самата Роза гарантира, че ще може да изпълнява задълженията си в министерството. Което, може би, не отговаряше напълно на реалността, но беше най-важният фактор, който ще й позволи да се върне към пълноценен живот. За щастие през изминалата седмица нямаше заплахи или съобщения, затрудняващи работата й, и тя смяташе, че животът се е върнал към нормалното си състояние, поне до срещата с Буке в заседателната зала, която се намира до заседателната зала на Фолкетинг. Докато Вогел с ентусиазъм докладваше за измененията на законопроекта, предложени от Министерството, Роза наблюдаваше Герд, който учтиво кима в негова посока, въпреки че всъщност нарисува няколко завъртулки в бележник си с много по-голям интерес. И първите думи, изречени от Буке, я поразиха. Чух вашите предложения, но трябва да ги обсъдя в фракцията. Така или иначе вече сте ги обсъждали, и то не веднъж. И сега трябва да го обсъдим отново. И така, договорихме ли се? Но, Буке, фракцията ще направи както ти кажеш. Трябва да знам дали можем да постигнем споразумения преди. Роз, знам процедурата. Но както вече споменах, той стана от мястото си. Хартунг разбра, че в свободен превод думите му означават, че той просто иска да спечели време, но не може да разбере с каква цел. Позициите на Буке в партията и в електорати не са толкова силни и ако се постигне споразумение с тях, те само ще се засилят. Буке, ще се срещнем с теб, но няма да ви позволим да ни притискате повече. Вече преговаряме от седмица и ви направихме отстъпки, но не можем.
А според мен този премиер ни оказва натиск и това не ми харесва, така че ми е необходимо известно време да помисля. За какъв натиск говорите? Герд Буке седна отново и се наведе към нея. Роуз, ти ми харесваш. И ти съчувствам в мъката ти. Но за да бъда честен, мисля, че са те пуснали на сцената, за да се преглътне по-лесно горчивия хап, но аз не играя в такива игри. Не разбирам какво искаш да кажеш. През годината, в която отсъства, правителството се мяташе от една буря в друга. Според проучвания на общественото мнение популярността му е спаднала, премиерът е отчаян и не знае какво да прави. И сега се опитва да напълни една торба с подаръци от бюджета и съвсем съзнателно номинира най-уважавания министър, т.е. вие, за ролята на дядо Коледа, за да може правителството да възвърне доверието на избирателите в навечерието на изборите. И тогава той ще го оглави отново. Буке, не ме е номинирал, за да си върне доверието на избирателите, аз самата го помолих за това. Прекрасно и тук ще свършим. И ако смятате, че нашите предложения са торба с коледни подаръци, тогава трябва да обсъдим този въпрос. Ние сме в средата на мандата и ще трябва да си сътрудничим още 2 години, така че съм заинтересован единствено да намеря решение, което ще удовлетвори и двете страни. Но изглежда, че просто губите време. Не губя време. Казвам само, че има определени предизвикателства. Аз имам и вероятно и вие имате за какво да се борите, така че е съвсем ясно, че задачата ни няма да е лесна. Буке се усмихва дипломатично. Роуз не откъсва поглед от него. Вогел, който вече се опитва да смекчи тона на разговора, прави нов опит. Буке, ами ако намалим още малко. Но Роза явно взе решение. Тя изведнъж се изправи. Не, да свършим до тук. И дайте време на Буке да обсъди ситуацията в фракцията. И преди Фредерик Вогел да успее да каже нещо друго, Хартунг става от мястото си и се отправил към вратата. Звезда, звезда, звезда. Основното лоби в Кристиансборг е изпълнено с посетители и техните ентусиазирани гидове, които сочат към тавана картините на различни държавни глави от миналото. Роза забеляза автобусите, когато пристигна сутринта, и макар че винаги е подкрепяла демократичната прозрачност, тя преминава през тълпата и се изкачи по стъпалата с напрегнато изражение. На половината път Вогел я настига. Искам само да ви напомня, че сме зависими от Буке. Неговата фракция подкрепя правителството и без него нямаше да има мнозинство в парламента. Не можете да реагирате така. Дори и да е споменал твоята. Едното, няма нищо общо с другото. Една седмица обсъждаме и не постигнахме нищо. Той просто иска да покаже на всички, че не мога да се справя с задачата си, преговорите ще се провалят и ще трябва да насрочим предсрочни избори. За Роза е ясно, че Буке не иска да продължи да си сътрудничи с правителството. Може би опозицията му е направила по-съблазнителна оферта. Ако бъдат принудени да подадат оставка и да проведат предсрочни избори, центристката партия на Буке ще бъде свободна да сключи нов съюз с други партии. И с тази фраза да, и вероятно и вие имате за какво да се борите, той очевидно намеква, че би искал да припише провала на преговорите на нея. По пътя Вогел продължава разговора. Мислите ли, че е получил оферта от опозицията? В този случай, спирайки преговорите, вие му давате причина да го обмисли и не съм сигурен, че на премиерът ще му хареса. Не съм спряла нищо. Но ако Буке се опита да окаже натиск върху нас, ние ще му отговорим със същото. Как? Роза вече бе разбрала каква е основната й грешка. Връщайки се в министерството, тя избягна пресата и помоли служителите учтиво, но решително да отхвърлят всички молби за интервюта. От една страна, защото беше ясно какво всъщност ще питат журналистите. А от друга, защото тя искаше да се концентрира изцяло върху преговорите. Въпреки че, първата причина надделяваше. Вогел се опита да я убеди, но тя твърдо застана на позицията си, но сега, като разгледа ситуацията отвън, разбра, че нейното отсъствие в медиите може да се изтълкува като проява на слабост, ако преговорите завършат неуспешно. Организирайте интервютата. Ще приема толкова журналисти, колкото време имам днес. Трябва да публикуваме нашите предложения относно социалната политика и да дадем възможност, колкото се може повече хора да чуят за това, така ще окажем натиск върху Буке. Съгласен съм. Но вероятно журналистите няма да се ограничат само с политиката. Роза няма време да отговори.
Млада жена, минаваща по край нея, я бута силно по рамото и за да не падне, трябваше да се облегне на стената. Хей, какво правите? Вогел подпря Роуз с ръка и хвърля гневен поглед към момичето, което, въпреки че се огледа, не си направи труда да спре. Тя бе с обемна жилетка и червено сакоска чулка, дръпната над челото. Роза само забелязва, че има тъмни очи и веднага изчезна сред тълпата, очевидно опитвайки се да настигне групата туристи. Идиотка! Всичко наред ли е с теб? Роуз кимва и продължава напред. Вогел изважда мобилния си телефон. Сега ще се договоря. Набира номера на първия журналист, докато слизат по стълбите. Роуз се обръща за миг, но не намира тази жена сред посетителите. Във външния й вид имаше нещо познато, но Хартунг не може да си спомни откъде или кога я е виждала по-рано. Гласът на Вогел я връща към реалността и Роуз забравя тази мисъл. Готова ли сте за първото интервю след четвърт час? Глава 33. Есенният вятър виеше тревожно, прокрадвайки се между трептящите брезенти над скелето на площад Ярмерс, което е задръстено от движение. Бял служебен автомобил с сирена и мигаща светлина на покрива прави рискована маневра. Той излиза на тротуара, минава по край сградата, която се ремонтира, но след това се оказва блокиран от общински камион с куп мокри листа отзад. Може ли по-точно? Откъде идва сигналът? Тулин седи зад вулана и с нетърпение очаква отговор от техника по радиостанцията и се опитва да обиколи камиона за комунални услуги на общината. Сигналът от мобилния телефон идва от района между Тагенсва и езерата. Собственикът сега се движи към Готерсгаде, очевидно с кола. Има ли данни за собственика? Не, няма. Съобщението беше изпратено от мобилен телефон с нерегистрирана сим-карта, но ние го изпратихме, за да можете да го прочетете сами. Тулин натиска копчето на сирената с цялата си сила, намира пролука в задръстването и натиска гъста. Хес, седнал до нея, в същото време чете текстовото съобщение на дисплея на телефона си. Кестеново човече, влез, влез. Кестеново човече, влез, влез. Имате ли кестени днес за мен? Благодаря ви, благодаря, благодаря ви. Това е от детска песен, ябълко, влез, влез. Но човекът ябълка се заменя с слива, кестен, или каквото там искат децата. Дръпнете се от пътя, подяволите всички. Тулин отново натиска бутона на сирената и изпреварва колата на общината. Хес се обръща към нея. Кой знае, че сме намерили кестеново човече на место престъплението? Споменато ли е някъде в докладите или в експертните становища? Не, Ниландер пазеше тази информация, така че това не беше споменато никъде. Тулин отлично разбра защо Хес зададе този въпрос. Ако информацията за човечето с пръстови отпечатъци на Кристин Хартунг беше изтекла в пресата, всички градски луди биха ги затрупали с всякакви съобщения. Но в случая очевидно не става въпрос за луд. Освен това текстовото съобщение беше изпратено директно до мобилния телефон на Лора Киери. Тази мисъл кара Ная да се обади отново по радиостанцията. Как е положението? Къде отиваме? Сигналът идва от улица Кристиан Девето Римско, може би се насочва в сградата там, сигналът е слаб. На светофара светва червено, но Тулин завива на тротуара и без да гледа отстрани, пресича кръстовището с пълна газ. Глава 34. Тулин и Хес излизат от колата и хукват по рампата по край колите, подредени в една линия на бариерата. Съдейки по последното съобщение, превозното средство, от което е дошъл сигнала от мобилния телефон, трябва да е някъде наоколо, но как да го намерят, когато паркингът е почти пълен? Вече е понеделник вечерта и хората се втурват от паркинга към магазина и в обратна посока. Цели семейства с огромни пазарски чанти и тикви, които скоро ще украсят за Хелоуин. Тихата фонова музика в усилвателите прекъсва само от медения глас на диктора, който обявява атрактивни есенни предложения за пазаруване в мола. Тулин веднага изтича до стъклената кабина в края на подземния етаж, където се намира охраната на паркинга. Младежът сяда отстрани до нея и се опитва да сложи няколко папки на рафта. Аз съм от полицията. Трябва да знам. Тогава тя забелязва, че той е с слушалки и реагира чак когато тя потупва силно по стъклото и му показва значката си. Трябва да знам кои автомобили са влизали през последните 5 минути. Откъде мога да зная? Да, те са на записите на камерата ви. Нека да разгледаме.
Толин посочва стена, окачена с малки екрани зад гърба на момчето, който най-накрая стига до извода, че времето не търпи отлагане. Превъртете назад. Побързайте. Тъй като сигналът на мобилния телефон изчезна, когато собственикът влезе в сградата, телефонът не е показал никакви признаци на живот, но ако Толин може да види кои коли са паркирали в подземния паркинг през последните 5 минути, тя ще знае техните регистрационни номера и по този начин ще идентифицира тези лица. Пазачът обаче не може да намери дистанционното управление. Помня само Мерцедеса и куриера, и още няколко автомобила. Хайде, хайде, побързайте! Толин, сигналът се движи към Кьобмайергаде. Ная се обръща към Хес, който, притиснал устройството до ухото си, слуша съобщението на проследяващата служба и започва да маневрира сред паркираните автомобили, проправяйки си път към стълбите, водещи към първия етаж. Тя отново поглежда към пазача, който най-накрая намери дистанционното управление. Добре, все пак. Покажете ми камерите в магазина. Тези на приземния етаж и тия, които показват изхода към Кьобмайергаде. Пазачът сочи към първите три екрана, а Толин наднича в черно-белите изображения. Множеството клиенти, като мравки, на пръв поглед безцелно се движи един срещу друг на първия етаж на търговския център. Отначало тя не може да разбере нищо, но внезапно обръща внимание на фигурата, която за разлика от другите, целенасочено се движи в определена посока, а именно изхода към Кьобмайергаде. Камерите за наблюдение хващат в гръб тъмнокос мъж в костюм, но той изчезва зад колоната и Ная хуква да бяга. Глава 35. Ерик Сайерласен върви три стъпки зад жената, ухаеща на парфюм. Тя е малко над 30, носеща черна пола и черни чорапи, обувки с висок ток Low Bottoms, чийто звук е почти непоносим за него, когато преминава в района на Victoria's Secret. Жената е с добре поддържана фигура с повдигнати гърди и тясна талия, която му харесва. Той предполага, че тя работи на някакво място с огледала, ароматни масла, подово отопление и други буклуци, само за да убие времето, преди да се превърне в мебел в къщата на богат задник. Той си представил какво ще направи с нея, ще я бутне в стаята през вратата, ще издърпа полата и нагоре и ще се притисне отзад, ще я сграбчи за дългата изрусена коса и ще извие главата й назад, така че да изпищи от болка. Той със сигурност можеше да постигне това, което искаше, като я покани в някой модерен ресторант или нощен клуб, където тя ще се кикоти от удоволствие всеки път, когато приближава платинената си карта към платежния терминал. Но не това иска, изобщо не е това, което заслужава. Мелодията на мобилния му телефон го връща към реалността от света на фантазиите. Изважда телефона от чантата, висяща на рамото му. Какво? Той отговаря със студен тон и осъзнава, че жена му го усеща, но по дяволите, не е ли не и новината, че е станал такъв? Той спира и се оглежда за жената в Low Bottoms, но тя вече е изчезнала сред тълпата. Съжалявам, вероятно те прекъсвам. Какво искаш? Не мога да говоря точно сега. Казах ти. Просто исках да попитам, може ли аз и момичетата да отидем при мама и да прекараме нощта с нея? Той става подозрителен. Това пък защо? За миг млъква. Те просто не са я виждали дълго време. Освен това и ти не си във вкъщи. Не искаш да съм вкъщи ли, Ан? Разбира се, че искам. Нали ти каза, че днес ще закъснееш на работа, и аз? Какво, ти, по дяволите, Ан? Съжалявам. Е, тогава ще си останем у дома. Щом смяташ, че е лоша идея? Нещо в нея го дразни. Нещо в гласа и го кара да не й вярва, на което не може да разчита. Той не искаше животът му да е такъв, въпреки че искаше много неща и най-вече да върне всичко, както беше, да започне от начало, от нулата. Но след това чува звука на токчета по мраморния пот, обръща се и вижда жената в Low Bottoms да излиза от бутика с малка красива чанта в ръка и да се насочва към асансьора близо, до изхода на Кьобмайергаде. Добре. Вървете. Ерик Сайерласен приключва разговора и успява да влезе в асансьора, преди вратите му да се затворят. Може ли да се присъединя? Жената е леко изненадана от външния му вид, което се отразява на кукленското й лице. Тя хвърля бърз поглед върху лицето му, тъмната коса, скъпият костюм и обувки и се усмихва. Да разбира се. Ерик Сайерласен влиза в асансьора. Той успява да отговори на усмивката й, да натисне бутона и да се обърне към жената,
Когато внезапно някакъв мъж с диво изражение промушва ръката си във вратата и го избутва към огледалната стена, така че той забива носа си в хладното стъкло. Жената крещи от ужас. Човек се обляга с цялата си тежест върху него отзад и го претърсва. Ерик забелязва цвета на очите на мъжа и решава, че е нападнат от луд. Глава 36. На Стийн му е ясно, че клиентът няма представа от чертежи. Той не веднъж се е сблъсквал с това преди, но този път гостът го дразни неизмеримо, защото смята невежеството си за добродетел и си позволява да използва думи като оригинален, различен и категорично. Те седят в голямата зала за срещи, партньорът му Бярке и той, в очакване клиентът да свали очи от следващия чертеж и любезно да благоволи да изрази мнението си. Стийн поглежда часовника. Срещата се забавя и преди 5 минути той трябваше вече да е зад вулана и да пътува към училището. Момчето е на 23, мултимилионер, печели парите си от високи технологии и е обут с скъсани дънки и бели кецове като 15 годишен. Стийн инстинктивно усеща, че пича може да напише думата конструктивизъм без грешки само с помощта на редактора на най-модерния си ипхоне, който той сложи на масата в началото на разговора и непрекъснато побутва. Момчета, има твърде малко детайли с 12. Последния път казахте, че има твърде много детайли. Бярке е принуден да изглади ситуацията и набързо казва. Можем да добавим, няма проблем. Във всеки случай трябва да получите повече панк 13 и повече капов 14. Изглежда Стивен просто чакаше тези думи и веднага изважда цял клуб стари рисунки. Ето най-новите рисунки. Тук има и панк, и капов, но казахте, че има твърде много от тях. Да, така е. Или може би просто казах. Твърде малко. Стийн поглежда пича и той отговаря с широка усмивка. Или може би грешката е, че всичко това е по някакъв начин InBetween 15. Тук ми показвате един по един чертежите си, но всичко това е твърде еднообразно и монотонно. No strings attached 16. Следиш ли мисълта ми? Не, не следя. Но можем да поставим червени пластмасови животни край входа или, да речем, да преработим приемната като пиратски кораб. Бярке се смее твърде силно, показвайки, че се е обезоръжил, но младият господар на света не приема шегата. Може би това е чудесна идея. Въпреки че, разбира се, мога да се свържа с вашите конкуренти, ако са минете X17 за това преди дедлайн 18 да приключи тази вечер. Звезда, звезда, звезда. Скоро Стийн вече пътува към училището, но по пътя той се обажда в адвокатската кантора и казва, че все още не е получил заключение за признаването на Кристина за мъртва. Смутената секретарка се извинява, а Стийн приключва разговора твърде набързо, въпреки че тя успява да каже, че е разбрала проблема и обещава да поправи грешката и да предаде документите. По пътя, много преди да стигне до училището, Стийн изпива 3 горчиви шишета с течност, но този път се бе запасил с дъвка и измина няколко километра с смъкнато стъкло. Под дърветата, където Густав обикновено го чака, момчето не се вижда и мобилният му телефон не отговаря. Стивен не може да реши дали е пристигнал твърде рано или е закъснял. Учебният двор е празен. Стийн поглежда часовника си. Всъщност, той рядко влиза в училището, дори не може да си спомни кога е бил там за последен път, а и той и Густав мълчаливо се бяха съгласили, че е най-добре за него да чака на улицата. Но сега Густав го нямаше. И след половин час Стийн трябва да е на работа и да прави преработени чертежи за младия господар на света. Отваря вратата и излиза от колата. Глава 37. Вратата към класната стая на Густав беше широко отворена, но вътре нямаше никой. Стийн пристъпва бързо и благодари на съдбата, че в този момент вървят уроци, в противен случай, той нямаше да успее да избегне любопитните погледи. Минавайки по край шумните подготвителни класове, той се опитва да не забелязва орнаментите под формата на клони, оголени през есента и кестеновите животни. Той помни неотдавнашното посещение на полицията като кошмар. Пръстови отпечатъци. Чувствата се събудиха, когато смисълът от казаното достигна до него. Възродена надежда, смесена с усещане за пълно объркване. Колко пъти той и Роза бяха минали през това, колко пъти са се налагаше да се връщат в самото начало на тази история, просто не очаквали такъв обрат.
Тогава те си казаха помежду си, че това вече се беше случило и за доброто на Густав, трябва да се опитат да бъдат силни и да могат да приемат адекватно мъчителните катаклизми, които винаги ще се появяват с спомена за дъщеря им. Независимо от обстоятелствата, при които това ще се случи. И решиха, че независимо от всичко, те трябва да продължат напред и въпреки че, Стин сякаш усеща кестеновите фигури зад гърба си, завивайки в посока на общото помещение, и си дава твърда дума да не обръща внимание. Изведнъж спира. Той не разбира веднага, че съучениците на Кристин изнасят урок в общата стая, защото не ги е виждал отдавна. Лицата им обаче са познати. Те седят спокойно на белите маси, върху кафявия килим и работят в групи. И щом един от учениците вдигна очи към Стин, веднага очите на всички останали се насочват към него. Но никой не казва и дума. Объркан за момент, той е на път да продължи. Здравейте! Стивен се обръща в посока на момичето, което седи само до масата до него, с три малки купчини учебници, и разпознава Матилда. Тя е пораснала. Станала по-сериозна. Облечена в черно. Любезно му се усмихва и пита. Густав ли търсите? Да. Той я е срещал хиляди пъти, защото е идвала в тяхната къща толкова често, че разговорът с нея е почти толкова естествен, колкото и с дъщеря му, но сега той се мъчи да намери думи. Класът му неотдавна тръгна и вероятно скоро ще се върне. Благодаря. Знаете ли къде отидоха? Не. Стин поглежда часовника си, въпреки че знае колко е часът. Е, ще го изчакам в колата. Как сте? Стин поглежда Матилда и се опитва да се усмихне. Тя му зададе един от най-опасните въпроси, той обаче толкова често го е чувал и знае, главното е да се отговори веднага. Добре. Много работа, но това е за добро. Ами ти? Тя кима и също се опитва да се усмихне, но изглежда тъжна. Много съжалявам, че не съм идвала отдавна. Не се притеснявай, при нас всичко е прекрасно. Здрасти, Стин. Мога ли да помогна с нещо? Той се обръща към класния ръководител Йонас Крак, който се приближава. Той е на 45 години, носи дънки и тясна тениска. Очите му са дружелюбни, но в същото време предпазливи, изпитващи и Стивен отлично знае защо го гледа така. Инцидентът с Кристин се бе отразил силно на всички нейни съученици и учителите се опитаха да помогнат на децата да преживеят тази трагедия. В същото време класният ръководител беше един от противниците за участието на учениците от класа в траурната церемония, която по очевидни причини се състоя няколко месеца след изчезването на Кристин. Той бе информирал Стин, че според него, това в голяма степен ще е във вреда за психиката на децата, отколкото да е от полза, тъй като би отворило раната, която вече е започнала да заздравява. Междувременно ръководството на училището реши да даде възможност на учениците сами да решат дали да участват в церемонията или не. И почти всички съученици на Кристин присъстваха. Не, всичко е наред. Вече си тръгвам. Връща се в колата и в този момент звънецът оповестява края на часовете. Стивен затваря вратата и се опитва да открие фигурата на Густав сред децата, които напускат училището. Но синът му все още го няма. Сигурен е, че е постъпил правилно, но срещата с Матилда отново предизвика спомени от посещението на полицията, а думите на последния от психотерапевтите, които бяха посещавали, се появиха в главата му, че мъката е любов, която е загубила дома си и трябва да свикнат с тази мъка и да намерят сили да продължат напред. Густав вече седнал на предната седалка до него и разказва, как класният ръководител ги е завел в училищната библиотека, за да си избират книги за домашно четене и за това е закъснял. Стин кимва с разбиране, на път да запали двигателя и да подаде сигнал, че излиза на пътя, но изведнъж усеща, че трябва да се върне в училището. Звънецът звъни за започване на часа и той продължава да се бори с себе си. Той осъзнава, че това, което той ще направи сега, преминава границата, която си беше поставил. Но също така знае, че ако не го направи сега, най-вероятно никога няма да може да зададе на Матилда въпроса, който е толкова важен за него, може би дори по-важен от всичко друго в живота. Нещо не е наред ли? Стин отваря вратата. Трябва да свърша нещо. Сега. Чакай в колата. Какво правиш? Той затръшна вратата и тръгна към входа на училището под листата, падащи над него. Глава 38. Какво, по дяволите, правите? Изисквам обяснение.
вика истерично Ерик Сайерласен. Толин кликва върху иконата на съобщението на мобилния телефон на Samsung Galaxy и разглежда SMS съобщенията, докато Хес изсипва съдържанието на чантата му върху покрития с бяла кожа диван. Всичко това се случва в офиса на задържания, на последния етаж на търговския център. Докато долу на фона на тихата музика множеството хора се движат из бутиците, тук всъщност е рая на служителите в инвестиционната компания Сайерласен. Дневната светлина бавно намалява и пред стъклената стена, отделяща офиса от коридора, са скупчени служители с тревожни лица, наблюдавайки директора си, който само преди миг бе изведен от асансьора по начин, който не оставя никакво съмнение, че е задържан от полицията. Нямате право. Какво правите с мобилния ми телефон? Игнорирайки го, Толин изключва телефона и хвърля поглед към Хес, който отново рови с съдържанието на чантата. Тук няма съобщение. Може би го е изтрил. Според експертите, сигналът все още идва от тук. Хес изважда бял плик 7 левен от чантата, докато Ерик Сайерласен прави крачка към нея. Не съм направил нищо. Или ще се разкарате от тук, или ми кажете. Каква е връзката ви с Лора Киер? С кого? Лаура Киер, 37 години, стоматологична сестра. Току-що изпратихте съобщение до телефона й. Не знам нищо такова. Къде е другият ви телефон? Имам само един. А какво е това в пакета? Толин има предвид бяла подвързана пратка с големина на лист A5, който Хес изважда от торбата и показва на Ерик Сайерласен. Нямам представа, току-що го взех. Когато си тръгвах, куриерът ми се обади и каза, че е оставил пакет за мен в 7-11. Ей! Сайерласен забелязва, че Хес започва да отваря пакета. Какво правиш? Какво по дяволите става тук? Хес рязко оставя пакета да падне върху бялата кожа. Отвори недостатъчно, за да може Толин да види прозрачна найлонова торбичка, покрита с тъмни петна и стар, мигащ мобилен телефон Nokia. Nokia е привързана към странна сива маса и едва след като Толин разпозна пръстена върху пръста, тя осъзнава, е ампутираната ръка на Лора Киер. Ерик Сайерласен е изумен. Какво по дяволите е това? Хес и Толин си разменят погледи и първият се приближава до задържания. Добре си помислете, Лора Киер. Но, аз нищо не знам. Кой ви изпрати пратката? Току-що я взех. Не знам. Къде бяхте в понеделник вечерта миналата седмица? В понеделник вечер. Толин отглежда офиса на задържания и вече не слуша Хес или Сайерласен. Тя интуитивно усеща, че този разговор няма да доведе до нищо. Струвай се, че целият този смут е била режисирана от някого. Сякаш някой се забавлява ужасно и им се присмива, гледайки ги как безумно се втурнат като насекоми в стъклен буркан. Ная се опитва да намери отговора на въпроса защо са тук и защо и се струваше, че правят правилното, когато пристигнаха на това място, и в същото време не усеща, че това е така. Някой умишлено е изпратил текстово съобщение, за да ги примами в търговски център. Някой искаше те да последват сигнала на Nokia и да намерят дясната ръка на Лора Киер тук, в офиса на Ерик Сайерласен. Но с каква цел? Не за да им помогне и, както изглежда, не защото Сайерласен може да хвърли светлина върху някакви подробности, свързани с случилото се. Но защо тогава е трябвало да ги насочи към него? Погледът на Толин се спира на снимката в красива рамка на рафта на шкафчето Монтана 19. На него се виждат Ерик Сайерласен, съпругата и децата му и тя едва сега осъзнава какъв коварен план ги е довел тук. Къде е жена ви сега? Като чуха въпроса на Ная, Хес и Сайерласен млъкват и се обръщат към нея. Жена ви, къде е тя в момента? Ерик поклаща глава в недоумение, а Хес премества поглед от Толин към семейната снимка на рафта и осъзнава, че и на него му хрумва същата мисъл. Ерик Сайерласен свива рамене и се засмива нервно. Не знам, по дяволите. Сигурно е у дома. И защо е този въпрос? Глава 39. Това е най-голямата къща в района на Клампенборг и тъй като преди няколко месеца Ан Сайерласен, съпругът и двете им деца се преместват тук, тя придоби навика да притичва пред автоматичната порта и да извървява останалата част от пътя по чакъла до къщата с бавно темпо, за да си поеме дъх и да нормализира пулса си. Но днес тя промени навика.
събра смелост и се обади на Ерик, след което побърза да се прибере вкъщи, без да забавя ход, изтича по чакъла по край спретнато подрязаните храсти, фонтан с алабастър и Land Rover. Не се смущава, че портата все още е отворена, защото много скоро тя ще мине през нея за последен път в живота си. Ан се бе обадила на бавачката и я уведоми, че сама ще вземе Лина от детската градина, а София, след това. Тя се затича към каменните стъпала, където кучето я посреща с закачлив лай, бързо го потупва по врата и отключва вратата. В къщата вече е тъмно, и тя включва светлината и след това, затаявайки дъх, изключва алармата с натискане на бутона близо до видеодомофона. Бързо събува маратонките и решително се изкачва по стълбите, кучето я следва. Ан знае точно какво ще вземе с себе си, защото в ума си вече много пъти е събирала нещата по пътя. В детската стая на втория етаж изважда две купчини предварително приготвено бельо от задната страна на гардероба, взема четки за зъби и козметична чанта от банята. След като видя на екрана на мобилния телефон, че съпругът ѝ звъни, тя реши да не отговаря на повикването. Ако сега побърза, може да му се обади по-късно и да каже, че не е могла да отговори, защото е била в колата, а той ще осъзнае случилото се не по-рано от утре сутринта, когато разбере, че не са прекарали нощта с тъща му. Ан бързо набутва дрехите на момичетата в черна пътна чанта, в която вече са опаковани вещите й и трите паспорта, скрити в килера. Затваря чантата си, почти тича надолу по стълбите към хола с панорамен прозорец с изглед към горския парк и след това си спомня, че е забравила две неща, без които не може да го направи. Тя оставя чантата на пода в средата на хола, поставя мобилния си телефон отгоре и отново бяга обратно към втория етаж. В детската стая, където вече е напълно тъмно, тя трескаво търси под възглавниците и леглата, но само с един поглед към перваза на прозореца, намира там две играчки панди, без които момичетата не можеха. Вдъхновена от факта, че толкова бързо е намерила играчките, а натича по стълбите и по пътя си напомня, че е взела портфейла и ключове за колата от голямата маса за хранене в кухнята, направена от китайско дърво. След това се обръща към хола и замръзва. Там, в центъра на стаята, където преди минута бе оставила черната пътна чанта, няма нищо. Нито чанта, нито мобилен телефон. Само ивици от синкава светлина от фенера в градината, прокрадващ се през вратите на терасата, осветявайки лакирания под, където стои малка фигура на кестеново човече. В началото нищо не може да разбере. Или една от дъщерите й е направила фигурката заедно с бавачката. Или е сложила чантата на друго място. Но тогава й просветва, че и двете версии са грешни. Кой е там? Ерик, ти ли си? Няма отговор. Ян само забелязва, че погледът на ръмжащото куче е насочен някъде в тъмнината зад нея. Глава 40. Класният ръководител говори за историята на интернет от Тим Бърнърс-Ли до Бил Гейтс и Стив Джобс, когато внезапно вратата на класната стая се отваря и Матилда, седнала до прозореца, за голямо свое очудване вижда бащата на Кристин да наднича в стаята. Той прекъсна урока и смутено моли за извинение, и се струва, че едва сега осъзнава, че е забравил да почука. Трябва да говоря с Матилда. Само минутка. Класният ръководител няма време да отговори, а Матилда вече се изправя. Усеща, че класният ръководител е недоволна от нахлуването на хартунки знае защо, но не и пука. Те напускат класната стая и поглеждайки лицето на Стин, Матилда осъзнава, че нещо не е наред с него. Тя си спомня онзи ден преди почти година, когато бе дошъл да попита Матилда дали знае къде може да е Кристин. Тя се опита да му помогне, но видя, че отговорът и само засилва притеснението му, въпреки че бе предположил, че Кристин най-вероятно е отишла да посети другата си приятелка. Матилда все още не може да се примири с идеята, че Кристин вече я няма. Няколко пъти, когато си спомняше за нея, имаше чувството, че всичко, което се случи, е само сън. Сякаш Кристин просто се е преместила и живее, някъде другаде сама и те пак ще играят заедно. Но щом видеше Густав, минавайки край нея в училище или, което много по-рядко се случеше, да види Роза или Стин, тя осъзнаваше, че всичко това изобщо не е сън. Матилда ги познаваше толкова добре. Тя обичаше да бъде в къщата и ми беше жал, виждайки как мъката ги засяга. И би направила всичко по силите си, за да им помогне, но сега, когато стои до Стин пред вратата на класната стая, малко се плаши, че той не е на себе си. Изглежда някак объркан и сякаш е прикован в ъгъла.
Освен това, когато Стин, извинявайки се, я моли да разкаже как двете с Кристин са правили кестенови човечета в къщата им миналата есен, от устата му усеща остра миризма. Кестеновите човечета. Самата Матилда не предполагаше какъв въпрос ще й зададе Стин, но този наистина я затруднява и в началото изобщо не разбира какво иска от нея. Искате да знаете как ги правехме ли? Не, искам да знам дали ги е правила тя, или ти. Матилда се поколеба с отговора, опитвайки се да си спомни, а Стивън я гледа напрегнато. Трябва да разбера това. Според мен ги направихме заедно. Сигурна ли си? Да, заедно. Защо питате? Значи и тя ги е правила. Така ли е? От изражението на лицето му момичето предполага, че той разчита на съвсем различен отговор, не знаейки защо, се чувства виновна. Ние винаги седяхме в дома ви, измисляхме ги. Да, знам. И после какво направихте с тях? Излязохме на пътя и ги продадохме. Заедно с Торти. На кого? Не знам. Тези, които желаяха да ги купят. Защо? Ясно. Но сте ги продавали само на приятели, съседи или на непознати? Не знам. Опитай се да си спомниш дали сред тях имаше непознати. Но аз не ги познавах. Спомни си дали сред тях имаше непознати или съседи, или може би някой друг. Не знам. Матилда, това може да бъде много важно. Стин, какво става тук? Класният ръководител е напуснал класната стая, но бащата на Кристин само хвърля кратък поглед в неговата посока. Няма значение. Просто трябва да. Класният ръководител стои между Матилда и Стин и се опитва да го отведе, но той се съпротивлява. Ако трябва да кажете на Матилда нещо важно, направете го както трябва. Разбирам много добре, времето беше тежко за всички, особено за вас, но и за съучениците на Кристин също. Имам само няколко въпроса. Това ще отнеме минута, не повече. Искам да знам за какво става въпрос, в противен случай ще трябва да ви помоля да напуснете. Класният ръководител не се помръдва и гледа въпросително към бащата на Кристин, който изглежда, като че ли целият въздух е излязъл от него. Стин хвърля озадачен поглед към Матилда и тя вижда, че току-що е забелязал как другите ученици ги наблюдават през отворената врата. Съжалявам, не исках. Стин мълчи, обръща се към Матилда и изведнъж забелязва сина си, който стои в другия край на коридора и внимателно го наблюдава. Густав мълчи и гледа единствено баща си, но след това се обръща на Пети и отново изчезва. Стин тръгва след него, но стигайки до ъгъла, той внезапно чува гласа на Матилда. Изчакайте. Стин се обръща бавно и тя се приближава до него. Съжалявам, че не помня всичко. Няма значение. Но аз помислих и си спомних, че миналата година изобщо не сме правили кестенови човеци. Очите му сякаш бяха приковани към пода. А тялото просто се приведе под тежестта на невидима тежест. Но когато значението на думите й достига до него, той вдига очи и среща погледа й.